Добро утро! Деня започва, както обикновено, точно в 6 ви посрещаме в ефира на БНТ. Аз, Христина Христова и Юлия Наева, Иво Бързаков и Павлета Терзийска. Редактор на предаването днес е Васил Детелинов. Ще се радвам, ако останете с нас до 9 и днес обещаваме да ви държим в течение на всичко важно по света и у нас. Именно за това сега е ред и на акцентите рано сутринта в новините. Здравей, Юлия! Здравейте от мен, да ме прощава Павлета, обаче няма как ще започнем днес с актуалната обстановка с оглед на времето и снеговалежите. Оправдаха се очакванията наистина. На автомагистрала Тракия заради обилните снеговалежи и почистването се образува колона от автомобили. Шофьорите трябва да изчакват. Става дума за района на Вакарел, посока Пловдив, така че всички да тръгват подготвени, ако те първа трябва да почистват автомобилите си, да си отделят малко повече време. А иначе новите случаи на коронавирус у нас показват около 9% новозаразени в страната. Ще погледнем и към Унгария, където пък планират да въведат вакцинационен паспорт за хората, които са имунизирани срещу COVID. Аз си мислих, че Юлия ще започне с новината от преди 7 минути, а тя започне с стари новини. Стари новини, е новината преди 7 минути? Ами Григор Димитров вече е в четвърти кръг на Australian Open. Мога и на Павлета да взема и на Иво. Можеш е да обобщиш всичко според мен. Да, ние можеше да не влизаме. Чакаме, да. Зад кадър. Павло Каренио Буста се отказа иначе и Григор Димитров се класира за четвърти кръг на Australian Open. А, той се отказа? Точно така. Добре, ще има какво да коментираме в спорта. Да, имаме новина. Какво във времето, Павлета? Юлия вече презентира част от нещата. Да, наистина през изминалата нощ на много места имаше снеговалежи, но в комбинация и с силен вятър това доведе и до преспи и навявания. Днес отново много ветровито време, освен това и доста по-студено в сравнение с предишните дни. Температурите навсякъде тази сутрин са отрицателни, а през деня ще има и места и с температури под нулата, дори и през деня. Така че студено, ветровито време, но пък валежите спират. Така че искрено ви съветваме, останете си вкъщи днес при възможност и естествено ни гледайте, има защо, а и можете да гласувате на нашата анкета. Днес ви питаме нещо свързано с доходите ви, дали се отразила пандемията и последната година на тях или не, защото вчера излезе една статистика на БНБ, че доста повече милионери са се появили миналата година. За тях ще говорим и днес в предаването, какво още сме ви приготвили, вижте, след това са и новините. Петък, в денят започва. Как продължава имунизацията срещу COVID-19 и какви са особеностите на ваксините? Отговорите от доктор Радосвета Филипова и доцент Любомира Николаева Глом. Как в условия на криза у нас богатите станаха повече? Анализ с икономистите Кузман Илиев и Агоп Каспарян. Наживо от Аврен по зрителски сигнал. Може ли върху стар път да се постави баластра и нов асфалт? Защо технологията притесни хората в района? Преди деня на влюбените. Реални ли са намаленията и как да се предпазим от измами при пазаруване в интернет? Готови ли са от АБВ за предстоящите парламентарни избори? Гост е лидерът на партията Румен Петков. Продължаваме с отзвука от едно предложение на Министерството на образованието и Здравното министерство за тестване на учениците в училище. Под 15% от родителите са съгласни децата им да бъдат тествани в училище с антигенен тест. Това показва проучване на Министерството на образованието сред родители на ученици от 1 до 12 клас. В анкетата са участвали почти 80% от родителите. Вчера стана ясно, че доброволното изследване ще се прави на място в училище, а не в специална лаборатория. Децата в детските градини и яслите няма да бъдат подлагани на тест, казаха още от МОН в нашето студио. Не мисля, че в момента мога да подложа детето на тестване. Колю Георгиев е родител на третокласник и от онези 85% анкетирани, които не желаят детето им да участва в скрининг програмата на Здравното министерство. По две причини. Едното, че мисля, че още е рано и децата малките мисля, че по-трудно се разболяват. И другото, че наистина ще е стресиращо за тях. Децата се страхуват много от игли, от това нещо да ги докосва. Заради неочакваната за Министерството масова негативна реакция на родителите, моментната снимка на заболеваемостта в училищата изглежда все по-трудно осъществима. Това, което ние разбрахме всъщност е, че сме направили комуникационна грешка.
като сме подали неправилна информацията към тях или е стигнала по неподходящ начин или сме останали неразбрани. Въпросите, които си задават родителите, наистина са много. Както и неразбирането, какво представлява самото изследване и защо се прави. Отказах да бъда тестван, тъй като нямаше никаква яснота по въпроса. Нямаше смисъл, пуснаха ни анкетата в понеделник, трябваше да отговорим буквално за няколко часа, без да има яснота къде ще се тестват децата, от кого се тестват. Това е доброволен акт. Ако един родител иска да получи информация, да, той може да попита за всичко. Ако обаче не желая да бъде направено такова изследване на детето, чисто и просто пише в декларацията не и точка по въпроса. Взимането на секрета е безболезнена и не е опасна процедура. Отнема не повече от 10 секунди, обяснява ни доктор Недялко Кълъчев. Става с много тънки специални тампони, които са за тази манипулация. Нищо страшно няма. Ето така, с леки въртеливи движения. По-скоро може човек малко да се разсмее или да кихне. Това е цялата процедура. Не е болезнено, не е и приятно, но е и търпимо. Резултатите са готови до 15 минути и показват дали има активна инфекция, а не антитела от прекарано заболяване. Защо се прави скрининг? За да хванем ранни случаи, безсимптомни, да ги изведем от средата и да намалим риска за всички останали. Оказва се, че родителите са си представили, че нашата цел е да затворим училищата. Не категорично. Нашата цел е учениците да стоят в училище. По данни на Министерство на образованието, скринингът сред учителите е обхванал едва 30% от тях. Няма да има проблем с вакцинирането на членовете на районните избирателни комисии. Изтича срокът за назначаването им и Централната избирателна комисия ще е готова с поименния състав, съобщиха вчера от ЦИК. Районните избирателни комисии се назначават утре. Така за тях време да се вакцинират има. Срока знаете, в който се назначават секционните избирателни комисии, е до 3 март. Ако има възможност с малко по-рано назначаване, разбира се, районните избирателни комисии ще направят това. Нашата цел е не по-късно от 5 март да извършим първата доза на ваксината, за да имаме време да поставим втора доза на ваксината в рамките на 21 дни. Ако ги назначат на 3 март, то ще има само 2 дни до 5 март да се постави първата доза от ваксината. При над 12 000 секции членовете на комисии са над 70 000 души. Ще успеят ли при много желаещи да се ваксинират? Това, за съжаление, не зависи от изборната администрация. Зависи от капацитета на здравните власти, така нека да кажа общо. 45 дни преди датата на вота ще има готов медицински протокол за безопасни избори. Очакваме бележките на ЦИК до края на тази седмица, най-късно в понеделник, и окончателният вариант ще бъде представен не по-късно от 18 февруари. Обмисля се и как да се избегне струпването на хора в тясно помещение като класна стая в деня на изборите. Няма как да направим общ ред за всички размери на помещения, за всички размери на комисии. В тях може да има различен брой наблюдатели, различен брой избиратели и така нататък. Предстои да се реши и как ще се подава заявление от карантинирани за гласуване с подвижна урна, защото не всички хора могат да го направят електронно. Не е ясно и колко подвижни избирателни кутии ще са необходими. Стана ясно защо обезщетенията от 24 лева на ден по мярката Запази ме не стига до загубилите работа хора. Една част от тях са с запори заради това, че не могат да погасяват кредити и да плащат регулярни месечни плащания. А за това всяка постъпила по сметките им сума отива за погасяване на тези задължения. Вчера депутатите в парламента започнаха спешна промяна на законодателството, с което да разрешат този проблем. Много хора, които получават обезщетение по мярката Запази ме, са изпратили жалби и сигнали до омбудсмана, че заради изпълнителни дела за техни стари дългове, парите им се запорират от банките и веднага се превеждат към частни съдебни изпълнители. По този начин хората, които получават тези пари за да живеят и да се издържат с тях, се оказват без никакъв доход в една трудна ситуация. Диана Ковачева е предложила на парламентарната бюджетна комисия да не подлежат на секвестиране тези обезщетения, които станаха известни като помощите от 24 лева на ден. От 1
януари тази година ще получават 80% от тяхното действително възнаграждение. Това, което ние решихме, тези пари да не подлежат на обезпечителни мерки и на принудително изпълнение. Промяната в закона е получила подкрепа както от Асоциацията на банките, така и от Камарата на частните съдебни изпълнители. И между другото, едно от важните послания, когато бъдат изпратени и изобщо секвестирани подобни пари, хората, ако смятат, че има грешка или проблем, веднага да се обръщат към съдебния изпълнител, защото има възможност за реакция, ако това е достатъчно бързо. Бюджетната комисия прие на второ четене и друга промяна. По време на извънредната епидемична обстановка хората ще могат да ползват вместо 30 90 дни неплатен отпуск, без да губят от стажа си. През тези 3 месеца отчита и трудов, и осигурителен стаж на лицето, така че то няма да има прекъсване. През това време обаче ще трябва за своя сметка ежемесечно да плащат минималните здравни вноски, за да не загубят здравноосигурителните си права. Започна ремонтът на още два участъка от Северната дъга на Софийския околовръстен път с обща дължина 6,5 км. То е част от започналото в края на 2020 година поетапно обновяване на второкласния път. Строителните дейности започнаха тази сутрин с премахване на старата асфалтова настилка. Въпреки поставените знаци, че пътят е в ремонт и указаните два обходни маршрута за тежкотоварни и за леки автомобили, голяма част от шофьорите ги пренебрегваха и стигаха до затворения участък. Така при разклона за Лукорско им се налагаше да обърнат, за да минат през селата Световрачане, Негован или Чепинци. Имаше и объркали се тежкотоварни автомобили. Не видяхте ли табелката обход? Ами, всъщност не видях табелката обход. Чух по радиото, че ще бъде днес затворено, но по-рано нямах информация. Чух на път на само табелката, не съм я видяла. Масово обръщат хората, явно не се вижда. Много неудобно, аз бързам за работа в момента. Няма там по-рано нещо ясно да се вижда и рискувам да закъснея. Въпреки неразбралите, задръствания не се образуваха. От 19 февруари пък ще бъде затворен близо 3-километровия участък от кръстовището за Чепинци до връзката за язовир Чепинци. Идеята на ремонта е да се подобри експлоатационното състояние. Също и там говорим за отводняване. Трудно се осъществява движението по околовръстния път в отсечката от разклона за село Герман до разклона за Панчарево. Причината е продължаващото поетапно разширение на 6-километровата отсечка от Младост до разклона за автомагистрала Тракия. По договор участъкът трябва да е готов в края на 2021 година, но вероятно ще завърши предсрочно, казаха от Агенция Пътна инфраструктура. Част от проекта е и изграждането на 3 пешеходни надлеза. И за още един ремонт ще ви разкажа малко по-късно в предаването. Този край Аврен. Наши зрители ни сигнализираха, че им се струва доста странна технологията, която се използва в момента там и доколко този ремонт ще бъде траен. Така че останете с нас, за да видим за какво точно става дума малко по-късно в предаването. И сега поглед към Европа. Световната здравна организация препоръча ваксината на AstraZeneca и Оксфордския университет да се използва за употреба при всички възрастни, включително тези над 65 години. Европейският клон на Световната здравна организация предупреди, че ако сега заразяването не бъде спряно, очакваните ползи от вакцинацията може да не са осезаеми. Сега има тънка граница между надеждата за ваксина и лъжливото чувство за сигурност, посочи организацията. По данни от 29 от общо 37 страни, които провеждат вакцинация в европейския регион, 7 милиона и 800 хиляди души са завършили имунизационната серия. Това се равнява на 2,5% от населението на тези 29 страни. В Евросъюза 2,9% от населението са получили поне една доза ваксина, изчислява Франс Прес. Малко под 6 милиона са получили втората доза, което е 1,3% от населението на Съюза. СЗО подчерта значението на равнопоставеността на достъпа до ваксини. Обратното е във вреда на всички, защото колкото повече се задържа вируса, толкова повече нараства рискът от опасни мутации. СЗО и Евросъюзът са задействали програма за 40 милиона евро за доставка на ваксини на 6 бивши съветски републики. Вчера подписах и споразумение с Евросъюза за подкрепа на страните от Западните Балкани в техните усилия.
38 от общо 53 страни в европейския регион на СЗО има заразени с новия британски щам. В 19 е засечен южноафриканският. Все още има надежда ваксината на AstraZeneca да предотвратява тежки случаи на южноафриканския щам, заяви ученият, открил, че препаратът има ограничено действие за предпазване от леки и средни случаи. Република Южна Африка обяви пауза във ваксинацията с инжекцията на AstraZeneca. Междувременно СЗО заяви, че същата ваксина може да се прилага и при хора над 65 годишна възраст. Все повече родители отчитат, че децата им са увеличили драстично времето, което прекарват пред компютъра. Това показват наблюденията на психолози. По-топлите дни изкараха навън много тинейджери, търсещи алтернативни начини на забавление по време на пандемия. Как се забавляват младите хора днес и какви възможности могат да намерят в изолацията? Репортаж на Йоана Миланова и Елиана Цанова. Нищо правене. Една от модерните думи на новото нормално. Друга дума обаче плахо опитва да проправи път обратно в ежедневния ни речник. Забавление, но в рамките на позволеното. Тези снимки станаха хит през последните седмици в мрежата. Посланието е София ми е Занзибар. Островът, за където не е нужен задължителен PCR тест, бе пренесен пред Народния театър от група приятели от IT сектора. Реших да направя така флашмоб, само че със снимка, на която да сме група приятели в София, нали, на снега и с плажни, нали, елементи, надуваемо фламинго, надуваемо киви, да направим така интересна постановка и съответно мисля, че успяхме, защото доста хора се забавляваха и снимката стана доста популярна. Все по-често в топлите дни в градинките в София започнаха да се забелязват групи с млади хора, които търсят начин да се върнат към старото нормално. Преди пандемията аз не излизах много по барове, по дискотеки и така нататък, така че седиме по паркове, разцъкваме хекчик. Има тинейджери, които търсят нова възможност в изолацията. Повечето така гъвкави млади хора започват да учат езици, започват да учат преносими умения, меки умения, които утре, когато всичко приключи, да могат да ги направят по-конвертируеми на пазар на труда, да ги направят по-перспективни. Пример за това е Натали. Заради липсата на жив контакт с приятели, гимназистката от Бургас открила ново хоби – гранчарство. Превърнала стаята си в ателие и изработва различни сувенири, които продава или подарява. Със сигурност се успокоявам, когато правя някакви неща от глина или когато рисувам. Просто забравям за времето и пространството и просто сама с моето произведение. Бих искала да кандидатствам в Холандия, в Ротердам. Казвам, че трябва да си правя портфолио и си казах, че трябва да има много разнообразно портфолио и реших да експериментирам с различни начини за изкуство. Зареждането на емоционалните батерии е една от първите стъпки за връщането към старото нормално. Една от най-ценните препоръки – правете нови неща, усещате се, развивате не заради COVID, а въпреки COVID. И въпреки COVID, любовта все така е най-силната емоция, към която хората се стремят и която не спира да търсят. Колко трудно е да ходиш по срещи в условията на новото нормално и как пандемията промени начина, по който откриваме своята половинка. Пример от Унгария. Затворени са баровете и дискотеките, затворени са дори кафенетата. Не можеш да отидеш на кино, театър или концерт, където евентуално да срещнеш своята половинка. Пандемията обаче не успя да попречи на необвързаните да търсят нови запознанства. И настъпи времето на онлайн платформите. По време на втората вълна имаме 30% ръст на потребителите, но дори да откриете любовта на живота си в сайта, следва още по-трудното – да си планирате среща в град, в който нищо не работи. И докато за някои видеочатовете с потенциални партньори са сполучлив заместител на първите срещи, други си остават непоправими романтици и не вярват, че в интернет ще открият любовта. С тези маски е трудно да прецениш дали срещу теб стои привлекателен човек, а пък при онлайн запознанствата се губи всякаква спонтанност и никак не е романтично. И тук на помощ идва друга идея – преходи в планината, организирани специално за необвързани. Сред чистия въздух и красивата природа вече са родени няколко щастливи двойки. Според проучване, над 2 милиона унгарци са сами, а пандемията прави три пъти по-трудно превъзмогването на самотата. Кой знае, може пък именно планината да е новото най-подходящо място за откриване на любовта. Пореден урок по човечност в ситуация на пандемия и увеличаващ се брой на заболелите от COVID-19. Ученици от гимназията по туризъм приготвят топъл обяд за медиците в COVID-отделенията на болницата в Хасково. Те правят това по време на практиката си.
По време на своята практика учениците от 11 А клас на гимназията по туризъм в Хасково приготвят тристепенно меню за медиците на COVID отделенията в града. Агнешка супа и агнешко печено, както и салата от маруля и репички. Месото е дарение от местна фирма, а всички останали продукти осигурява гимназията. Готвенето започна още в 8.30 часа сутринта и отне на учениците целия преди обяд. Утре обядът ще е телешко, а десертът ще е под формата на сърце. Това е един урок по човечност, тъй като в този труден за всички нас момент при създалата се ситуация, тези деца проявяват точно това – човечност. 32-ма са лекарите, сестрите и санитарите, които получават храната. Част от тях се грижат за настанените в инфекциозното отделение на Хасковската болница, а там подобни жестове винаги са добре дошли. Благодаря ви и какво да ви пожелая? Живи, здрави, да продължавате същия ентусиазъм към добри начинания. Лекарите в Хасковската болница вече отчитат увеличаване на заразените с коронавирус в областта и са готови да посрещнат очакваната трета вълна на епидемията. За една нова, по-различна страна на COVID-кризата ще говорим в днешното предаване, чисто икономическа. Оказва се, че у нас миналата година са се появили немалко нови милионери. На какво се дължат този ръст? Над 150 души вече влизат в тази графа на милионерите. Повече харчим спестяванията, които сме имали до момента, или пък инвестираме. За това малко по-късно в предаването. Но пък за това и днес ви питаме в нашата анкета на страницата ни Деня започва БНТ. Отрази ли се COVID-кризата на доходите ви? Може да гласувате. Очакваме и вашите коментари, разбира се. След малко ще погледнем и към тях. Сега само ще прочета онези от вас, които вече са гласували или са коментирали. Иво Симеонов: не, на мен не се отрази. Работя в супермаркет и доходите ми не са се променили, откакто съществува COVID-19. Атанас Атанасов смята, че да, променили са се. Всеки ден има увеличение на едни или други стоки, откакто дойде този вирус. Още може да ни пишете, защото след минутка ще направим и обзора на социалните мрежи и останалите сюжети, които бяха коментирани. Петък, в денят започва. Как продължава имунизацията срещу COVID-19 и какви са особеностите на ваксините? Отговорите от доктор Радосвета Филипова и доцент Любомира Николаева Гломб. Как в условия на криза у нас богатите станаха повече? Анализ с икономистите Кузман Илиев и Агоп Каспарян. Наживо от Аврен по зрителски сигнал. Може ли върху стар път да се постави баластра и нов асфалт? Защо технологията притесни хората в района? Преди деня на влюбените. Реални ли са намаленията и как да се предпазим от измами при пазаруване в интернет? Готови ли са от АБВ за предстоящите парламентарни избори? Гост е лидерът на партията Румен Петков. Здравейте отново, уважаеми зрители. Знаете, сега е традиционното време, в което поглеждаме към социалните мрежи. Преди малко ви напомних и въпроса ни в днешната анкета. Питаме ви дали COVID-19 се отрази по някакъв начин цялата тази криза на личните ви доходи. Отговаряйте ни и гласувайте. Ще погледнем към резултатите отново малко по-късно. Иначе, разнообразни сюжети сме ви приготвили в днешните социални мрежи. А пък, ако имате от рано сутринта снимки и клипове с ситуации, свързани с време, защото зимата, както каза вече, Павлета се върна с пълна сила. Всички тук ранобудни, които трябваше да дойдем на работа, го усетихме по собствените си автомобили. Отделете малко повече време, ако ви се налага да излизате сега. Нали? Да, известно време наистина ще им отнеме за размразяване на клада, за почистване, защото имаше такива ситуации. Очакваме снимки. Аз предполагам, че социалните мрежи в следващите дни ще изобилстват от такива сигнали. На автомагистрала Тракия ние предупредихме, че се образува колона от автомобили в района на Вакрел.
така че ако трябва хората да минават оттам, да го имат предвид и да си отделят още време. Въобще не трябва днес да се бърза, защото наистина има заледявания на немалко места. Добре, нека да започнем, предлагам вече и с сюжетите от някои от най-популярните публични групи, които следим и в нашето предаване с различни сигнали. Забелязано в София, Елена Маринова. Отново към парковете ще обърнем внимание. Това бонище реката в Северния парк, пише тя. Прекрасно е, че чистят и метат основните алеи, но съм потресен от това, което видях днес в западната част на парка. Тагнала е и отбелязала е кмета Йорданка Фандъкова, за да може тази публикация се появи и при нея. Задната. Задната част на парка. Задната, извинявам се, не видях. Да, но ето това е състоянието, което вчера, в което тя вчера е видяла цялото пространство около реката там. Нещо, което отново призоваваме да не се случва, защото именно това беше една от причините за наводненията. Неодавна. Колко плаващи сметища вече показахме, за съжаление. И все питаме кой цапа, кой си хвърля отпадъците, ами ние. Въпросът е, че хората някак си забравят как трябва да пазят природата и да се отнасят към нея. Аз не знам, те като са вкъщи, така ли си хвърлят отпадъците? Да. Би било добре да се замисля за това. Помниш ми на учителките в училище? Да, малко звучи критично, децата, обаче вече пък... Децата, ти така ли правиш вкъщи? Ами да, сега, трябва да се задава въпрос. Възпитание. Аз моето дете от сега го уча, хвърля си на правилните места отпадъците, така че не мисля, че е толкова сложно. Може и родителите да са го учили детето, а да няма добър пример в живота след може това. Може и така да е, да. Да, и детето става ето такъв гражданин. А между другото, по подобен начин изглежда в една част от парка и Южния парк. В горната му част, тази алея, която води към Черни връх, има така по-странични алеи, които са в подобно състояние, така в горичките има доста букуци. Както знаете, там има доста така водоеми, да ги нарека. И около тях е подобно нещо. За съжаление, в почти всеки парк може да видим подобно нещо. И то не заради нещо друго. Наистина хората обичат да се разхождат на подобни места, само че след това оставят следи, буквално. Призоваваме и местните администрации и общини да обърнат внимание на опасните дървета в последните дни, защото имахме и предупреждения за ветрове. Сега ще ви покажа едни снимки от Стара Загора. Тези, които виждате в момента и нашия редактор Васил Детелинов ще ви покаже, са от началото на декември. Ситуацията се разиграва в Старозагорския квартал от Тричочура юг, блок 45. Паднал голям, наистина много старо и изсъхнало дърво. Изобщо не искам да си представя как собственика на този автомобил се е почувствал. Още повече на една от снимката, ако обърнахте внимание, ето тук също може да се види. Там има и пейка. По абсолютна случайност не е минавал нито автомобил или пък хора. И така, сега вече ви показвам и актуалната ситуация пред блока. Ето това са останалите дървета. След тази случка вече е бил подаден сигнал в общината. Има заведена жалба, има и отговор, че дърветата са опасни и трябва да бъдат премахнати. Има заповед за тяхното премахване. Изборявам всичко това, за да ви кажа, че независимо от всичко, 2 месеца отговорът на общината е, че има други приоритети. Да, те обикалят в момента сигурно и на други места, режат и други дървета. Тук обаче не става дума само за едно, както виждате. Така че все пак, когато има издадени и заповеди и нещо наистина се случва, може би има и други такива места, пак казвам, но обяснете на собственика на автомобила, че той не е бил приоритет. Или обяснете някой друг, който сега си паркира там. Може пък стане инцидент. Точно да. Това и аз ще я кажа. Да, тогава вече нещата изведнъж рязко се променят. Започва се едно наистина фокусиране на тези места. Приоритетите се променят. Да. Аз не го разбирам това с приоритетите, при положение, че и тези хора там плащат данъци в крайна сметка и всеки един от народа би трябвало да бъде приоритет не само за общината и за държавата. Точно така. Сега, аз съм много запозната с този случай. Мога да ви кажа, че това е единственият път и към блока, няма друг. Единственият вход към блока е този, така че наистина хората няма откъде другаде да минават, да се оставят автомобилите и прочи. Интересно, истината, че... дърветата не съм сигурен дали са така, изгнили или... не са живи, да го наречем. Изсъхнали. Да, изсъхнали, но специално това може би е изсъхнало, като го гледам, но като цяло може би има подриване на почвата и оттам се получава така неща. Добре, ние не сме специалисти, но е факт, че след като се е стигнало до
до този момент, значи нещо не е било наред. Аз, за да бъда достатъчно коректна, нека да си го кажа, защото съм толкова запозната с този казус. Това е моя блог. Аз съм снимала една част от снимките. Тази, например, е моя снимка от декември месец. Ходя по мъките от декември месец, буквално, за да заедно с моите родители, за да може да решим този проблем. Представете се защо ви го разказвам сега. И да, Иво, проблемът е свлачещен там. Целият този насип, аз като дете съм си играла много там по тези корени на дървета. Вижте, много хубаво се катереше по тях. Беше така интересна занимавания за деца, така да се каже, но сега вече са опасни наистина. Така че като махна дърветата, се надяваме една дълго жадувана подпорна стена да се случи пред блока, но как едно по едно. Нека с големи стаи в нея, или? Подпорната стена. Да. Правиш друга асоциация. Добре, обръщаме внимание. Това време и сега обърнахме внимание. А сега тази част на социалните мрежи ще изпратя на кмета на Стара Загора Живко Тодоров. Следващия път да направиш друг снимков материал. Нека зрителите пращат и техни сигнали, след като разглеждаме само наши. Сега ще кажа, че скоро ще си ходи квартал 3-4 юг, блок 45, Николай, така му знам името на човека от общината, с който разговарям. Николай, моля те, скоро ще си идвам и ще видя какво е положението тогава. Давайте нататък, много време отделихме на това. Надявам се, че ще има и някакъв резултат в крайна сметка. Продължаваме с сюжет от София. Това квартал има ли? Скоро. Юле, нещо от Русе? След малко. Продължаваме с София. Познаваш ли с това да не видя някъде при теб паркиране неправилно? В квартала няма такива знаци. Нямате знаци изобщо? Ми няма, защото това е проблем. Все пак... Не, няма знаци за неправилно паркиране. Добре. Иван Кръстев с тези снимки. И така се прави, иначе по центъра паяците вдигат кола след кола. Инспекторите пишат актове за самоуправство. И сега от една страна виждаме как се запазват места за паркиране, от друга страна три места за хора с увреждания. Надяваме се, че тези, които са спрели там, може са такива, имат стикери. Но стар проблем в София. Само добре, че това е пред болница. Това е Света София. Може болницата, да знам, която е на булевард България. Точно пред старата част на болницата. Тъй като виждам на снимките доктор Мазнейков. Просто това е точно пред болницата. Ето това е доктор Мазнейков. Винаги съм знала, че си страшно наблюдателен. Благодаря ти за това отношение. Важно. Реално още тези места са запазени за служителите на болницата и ако не се лъжа, ако има спешен случай, да има къде да спре линейките, тъй като там е така доста тесно. Да, там също проблема с спирането и в тази част на София е голям, независимо, че не е в централната част. Няма достатъчно места за паркиране. Улиците са доста тесни, малки и виждаме какво... Именно този човек, между другото, на снимката, който е, той я регулира. Ами да, очевидно е проблем, който вие знаете, има и около други болници и няма къде да се паркира или са платени паркоместата, когато човек трябва да прекара доста време в една болница. Накрая сметката му за паркинг не е никак малко, рискува да, по този начин. Хайде да видим по-нататък. В крайна сметка по-важно от здравето няма сега един паркинг, дали ще платиш. Да, и това е въобще да има къде да спреш около болницата, но после ти хубаво ще платиш. Силен вятър и добър майстор нямат спирка. Ето защо ви го показваме. Как изглежда този жилищен блок? Мартин Георгиев е автор на снимката. Слава Богу, не е имал инциденти. Може би защото е твърде ниско. На първия етаж става въпрос за този така наречен качествен ремонт. Феноменално изпълнение. Да, но тези парчета от облицовката или... изолацията, съответно, не бъдат премахнати. Ето както днес и през изминалата нощ, този силен вятър съответно ще ги разнесе. Може да ги залепи на друг балкон. Евентуално. По-успешно. Всичко е възможно. Да. Но най-малкото ще създадат проблем. Наистина, при този силен вятър знаете какво може да се случи. Добре, но нека с нещо хубаво, което се завъртя в мрежите в последните дни. Най-накрая с нещо хубаво да кажем за нашата страна. Тя се появи с народна носия и то в Перник. А клипа ще бъде пуснат официално днес. Може би по случай нашия рожденик тук в студиото, Константин Насев. Да. Така че да го поздравим и него. Но парчето е написано съвместно с Дейвид Гета и рапъра Гими. А клипа, който всъщност е късометражен филм, е заснет не само в Перника и на връх Бузлуча. На нашия сайт част от клипа може да бъде и видян. Успява ли да си тръгнал от България? Моля?
Успя. Да. Беше блокирана за малко, щеше се остане в Перник. Там точно се зарадваха и тя си тръгна. Беше се появила информация, че е с българска носия. Вчера беше опровергана, че е албанска. Всъщност, защото тя е от албански происход, доколкото знам. Така че днес ще чуем, надявам се вече, ще видим клипа на тази песен. Имаш коментар по темата? Да продължаваме напред. Той се самоцензурира току-що, Юлия. Давайте нататък. Отиваме към снега в страната. Кадрите са от вчера, от София, непосредствено след като заваля. Обстановката през изминалата нощ валежи в страната на много места. Към момента, към 5 тази сутрин, вече вали сняг само по Черноморието. А от запад валежите започнаха да спират и съответно спряха. Но и доста ниски температури в столицата тази сутрин към 5 минус 7 градуса. Като цяло температурите в страната са в интервала между минус 5 и 0. Малко така по-високи, т.е. около 0-та са по морския бряг. По отношение на вятъра, за който вече говорихме, освен че и днес има издадено предупреждение от първа степен жълт код за цялата страна, през изминалата нощ най-силни бяха поривите в Русе, малко над 100 км в час, в Хасково 90, в Кърджали 76, а за снежна покривка, ако трябва да коментираме, дебела снежна покривка няма никъде в страната. Най-много все пак е в Силистра 6 см, в Варна е 3 см, в столицата около 4 см. Още веднъж да повторя, че процеса на този валежния вече се изнесе на изток. В момента вали само по Черноморието и днес се очаква обаче до към обяд и там да спре да вали. И съответно до края на деня ни очаква слънчево време. Но утре вечерта отново в Южна България ще завали сняг. В Русе най-слушаната песен днес ще е на Васил Найденов със 100 км в час, явно. Защо? Заради вятъра, който е със 100 км в час. Не внимават, не внимават. Може да изплашиш русенец с вятър, да ти кажа. Лоша работа. Помисли, че заради автомобил, който сега показва. Това е от Варна. Да. За това се очудих. Едва ли изглежда в момента така, предвид валежите, така че със сигурност е измита, да, и разпознаваема и като номер, и... Да. Марка, като всичко. Някой смята, че не трябва да инвестират в мен автомобили зимата. Не е много добре. Не е много добра. Защо? Не, аз когато я погледнах тази снимка, се зачудих колко време трябва да е. Ами въобще не само да не е мита, но да не е валяло дъжд. Не, може просто един ден да не е мита и в крайна сметка да е в това състояние. Има ги тези неща се случват, но като цяло хубаво да си мияте автомобилите, защото все пак се обработва пътната настилка с различни химикали и да не попадат те в автомобила, тъй като вредят под различна форма. Да, това е много интересна гледна точка. Наистина е важно. А да не говорим за безопасността на движещите се около автомобила, защото понякога виждаме наистина само едно малко прозорче на човек, който... Айде, този коментар да си, да сте от... Да. Добре. Ами, понеже в спорта ще си говорим за Байер Мюнхен и за това, което направи тима на Ханзи Флик. Вчера те спечелиха 6-та си купа в рамките на само 8 месеца. Сравнението е ясно. Това е Барселона от 2009 година. Единственият тим в историята до този момент, който бе печелил в рамките на една година, да го кажем. Бе печелил 6 купи. Сега и Байер Мюнхен влезе в историята като вторият тим с подобно постижение. Страхотно представяне от тима на Ханзи Флик, който взе всичко, което можеше в световния футбол, след като спечели световното клубно първенство. Ще погледнем на следващите линкове, които сме подготвили. Шегувахме се онзи ден, но аз ти казах, че Неймар ще се контузи. И той се контузи. Вижда, че някакви пророчества. Имаше рожден ден наскоро. Имаше рожден ден. Лоша. Какво да правим? Куриозното е, че той в този период от годината винаги е контузен. За съжаление, такъв е неговия стил на игра, че е доста ритен от съперниковите футболисти. За негово съжаление няма да се получи това завръщане на Camp Nou и всъщност няма да се получи това дългоочаквания сблъсък с Барселона, тъй като пропуска със сигурност първия матч, а втория матч е на 10 март, което означава... Изчакайте само с снимките, тъй като са слаби сърца колежките.
Неймар на 10 март вероятно ще се завърне, но не е сигурно, че ще може да играе в реванша. Той написа, че е много тъжен и тъгата е много голяма. Болката е постоянна за него. Баща му също критикува съперниковите футболисти за грубата игра срещу Неймар. Просто такъв е неговия стил, който преразполага да има много контузии заради страхотния дрибъл, който има и физиката, която притежава. Нека погледнем към Australian Open и това, което се случи в предишните дни. Може би трябва да погледнем към снимките. Нашествие на бръмбари по време на мачовете. Вижте как се събират бръмбари от мачовете. Симона Халеп, нейният матч бе прекъснат заради нашествие на бръмбари. И беше пуснат и ястреб в употреба, за да могат да бъдат изгонени животинките, най-различни животинки от тенис корта. Много странна и куриозна тема, тъй като преди няколко седмици си говорихме за това, че в една от стаите в хотела има мишки. Докато се подготвят тенисистите, знам, че и трите въобще не гледат към екрана. Няма нужда. Но пък впечатляващо. Впечатляващо определено. Ние на снимка нямаме проблем да ги гледаме. Ние на живо, ако ги видим, може по-така да... Ние там до да реагираме. Нямам, Иво. Нямам. Не се притеснявай. С прахосмокачки. Погледахме се. Да. С прахосмокачки. Чистиха просто уникално шоу на Australian Open. Уникално да, шоу. Да. Е, лошо, когато с такова нещо се занимавате, не с спорт, но както и да е, случат се такива неща. Имаме ли време за още нещо, което да покажем? Е, по традиция, нали си пожелахме животинки, трябва да си има Росен Йорданов, какво ни е спратил. Котешкия марш ли ще изсвири сега според вас? Е, талантлива се котката, какво? За това малко коте ли говориш, Божина? Справя се доста по-добре, отколкото някой начинаеш пияни със сигурност. И тъй като вече призовахме преди малко нашите зрители да ни пращат от днес, ако имат някакви сюжети, Атанас Атанасов, лек снежец, както пише той и ни е изпратил от село Айдемир. Ето я и снимката с лекия снежец. Зимата се завърна наистина. Толкова от социалните мрежи до този час. Продължавам със спорта. Истинският произход на коронавируса SARS-CoV-2 е един от въпросите, на който учените търсят отговор. Екип от Световната здравна организация най-после отиде в Китай на изследователска мисия. И какво разбрахме от това? За това и още важни въпроси ще говорим сега с журналиста от Радио Пекин Тодор Радев. Добро утро, господин Радев. Добро утро от Пекин и най-напред искам да честитя новата година на всички китайци в България и българи, разбира се, отбелязващи празника, който печели все по-голяма популярност и в чужбина. Честита нова година и от нас. За китайската нова година също ще си говорим с вас. Но предлагам сега първо да започнем с важния въпрос и именно това дълго очакван доклад на учените от СЗО. Какво разбрахме всъщност от него? Екипът на Световната здравна организация действително приключи работата си по-рано тази седмица и даде пресконференция, на която бяха посочени няколко неща. Сега, вероятно ще се приповторя, за което се извинявам предварително на вас и на зрителите, но мисля, че те са важни да ги кажем отново. На първо място, според експертите, е много малко вероятно вирусът да е изкуствено създаден и изпуснат от лаборатория, случайно или умишлено. Както знаем, екипът посети лабораторията към Уханския институт по вирусология. Имаше срещи и разговори с персонала, след което няколко негови членове коментираха за различни чужди медии, че сигурността там е на много високо ниво и практически изключиха вероятността вирусът да е бил изпуснат от тази лаборатория. А второто заключение или по-скоро потвърждение, тъй като то не е ново, е, че най-вероятно вирусът е предаден от животно на човек, чрез междинен гостоприемник. По думите на ръководителя на екипа Питър Бен Ембарек, проучването им сочи, че вирусът е намерил естествен резервуар в прилепи, но е малко вероятно това да е станало в Ухан. Според него, възможният път на вируса до пазара за животни в Ухан, откъдето тръгна масовото заразяване, би могъл да е много дълъг и сложен, включително и извън Ухан и Китай. На трето място екипът се е запознал също така с кръвни проби, взети в началото на епидемията.
които говорят, че възможно вирусът да е циркулирал сред хората по-рано, отколкото се смяташе до момента. Но преди декември 2019 година, нито в Ухан, нито където и да е другаде, според експертите на здравната организация, е имало масова заболеваемост, свързана с COVID. И накрая нещо, което в Китай се говори от доста време, но в чужбина като че ли не получава достатъчно гласност. Питър Бен Ембарек заяви, че е възможно вирусът да е стигнал до пазара в Ухан чрез замразено месо. И тази версия трябва да бъде проучена по-обстойно. През изминалите месеци китайските митници така многократно съобщаваха за коронавирус, открит върху опаковките на вносна замразена храна, основно месо и морски продукти. И една от версиите тук е, че така вирусът може да е бил внесен в Китай. Ембарек потвърди, че според експертите на Световната здравна организация е възможно вирусът да оцелее в студена среда, но до момента няма ясно разбиране и потвърждение дали той може да се предава по този начин на хора. И в крайна сметка заключенията на екипа не показват нищо ново, което да е неизвестно до момента. Един от членовете му, австралийският микробиолог Доминик Дуайер, каза, че вероятно ще отнеме години, докато бъде разбран и проследен напълно произхода на COVID-19. Тази версия с замразената храна ще обсъждаме малко по-късно тук в нашето студио с вирусолози, защото наистина твърде противоречиви са данните дали може по този начин да оцеле дълго време вируса, още повече пък дали може да бъде предаван по този начин. Но господин Раде, вие сам казахте, че по-скоро отговорите, които са дадени до момента, отварят нови въпроси и някакси в бъдещето е отложено да се разбере откъде е тръгнало всичко и как е тръгнало всичко. Това означава ли, че се очаква и друго посещение на експерти от СЗО в Китай? Или това е всичко, което можеше и трябваше да се направи до момента от тях? Ами не, за момента няма обявено друго евентуално посещение на експерти на Световната здравна организация. А между другото, Китай каза, че всъщност призова всички останали страни да съдействат на екипите на Световната здравна организация, за да се разбере всъщност откъде се е тръгнала заразата. Но за момента работата на Световната здравна организация в Китай по проследяване на вируса приключи. А докъде бяха допуснати хората на СЗО? Какво всъщност видяха и следваха? Вие казахте лаборатории, пазари и прочее, но веднага конспиративните теории беше китайците са ги допуснали до там, докъдето всъщност да не разкрият всичко. Разбира се, такива теории винаги ще циркулират, но екипа посети всички ключови места. Както казах, лабораторията към Уханския институт по вирусология, пазара, откъдето тръгна заразата, други пазари за животни, болниците, където бяха приемани първоначално пациентите, получили са също така достъп до всички първоначални, както казах, тестове, кръвни тестове и всякаква друга информация, по която могат да придобият ясна картина, така сравнително ясна картина за това как започна епидемията. Що се отнася и до новите мутации на COVID, които се разпространяват и по-лесно, поне такива са данните до момента, в Китай има ли затягане на мерките или нови такива? Върна ли се Пекин към нормалния си начин на живот или напротив? Ами не, няма сега. В Китай не се наблюдават така сериозно внасяне на мутирали щамове на вируса от чужбина, тъй като знаете, предполагам, зрителите ви знаят, че пътуванията от чужбина са силно ограничени. Обикновени хора практически не могат да се прибират в Китай. Имам предвид различни от китайска националност. Единствено китайци, които могат да пътуват и между страната и чужбина в момента и такива и бизнес посещения. Нали? Но за всички има много строги правила при влизане в страната. Спазват се двуседмични карантини в специални хотели. Въобще контрола за влизането от чужбина е много строг. Продължава да е много строг. Така че да не се допусне внасене на вируса, особено и на новите щамове. А иначе, що се отнася до мерките в градовете, включително и в Пекин, те са практически същите, каквито бяха и до момента. Не са сериозно затегнати, но навсякъде се носят маски, мери се температурата и се така идентифицират хората с здравни кодове. Иначе няма затваряния на сгради, няма ограничен достъп до различни обекти. А как върви вакцинирането? Масовата вакцинация се очаква да започне след края на китайската нова година, някъде в началото на март. До момента върви записване за вакцинация. Това става онлайн за обикновени хора в повечето райони.
но все още няма обявен конкретен график кога това ще стартира. Иначе вече има доста хора вакцинирани. Това са обикновено представителите на различни групи, които са така по-рискови. Това се измерва с десетки милиони. И споменахме вече на няколко пъти китайската нова година, година на металния вол. Как беше отбелязана тя и как ще бъде отбелязана тя тази година? Ами китайската нова година, тази година всъщност, както и миналата, е доста необичайна. Най-вече заради стремежа да не се допусне нова вълна на заразяване с COVID. Сега властите в рамките на месец преди началото на новата година призоваваха така масово хората да прекарат празниците в по-тесен семеен кръг, да не се събират, по възможност да не пътуват и да останат в градовете, където работят, както и да пазаруват повече онлайн. И мисля, че като цяло китайците се съобразиха с тези препоръки. Така, неизменна част от китайската нова година, всички знаят, са фойерверките, но в Пекин, например, за поредна година беше забранено пускането им, за да няма допълнително замърсяване на въздуха. С нощи все пак някои хора престъпиха правилата, но те наистина бяха малцина и в по-крайните квартали на столицата. Най-вероятно няма и да бъдат санкционирани. Отделно всички големи събития, които обикновено съпътстват новата година, концерти на открито и храмови празници са отменени, но практически никъде няма затваряния, както казах, и ограничаване на достъпа до ресторанти, така големи търговски и развлекателни обекти, като молове, кина, музеи. Всеки, който иска, може да ги посети при спазване на обичайните правила. По-добра година предстои според китайския календар и икономически включително важна, що се отнася до година на пандемия. Така ли са настроени китайците по-оптимистично? Разбира се, китайците винаги са настроени оптимистично. Освен това, всички знаят, че през миналата година Китай се представи най-добре икономически по време на пандемията, така че има основания за оптимизъм и се надяваме, нали, наистина да са по-добрите месеци, да. Благодаря ви много, господин Радев, за това включване в деня започва. Тодор Радев, разбрахте за всичко това, което се вече е ясно и от посещението на учени от СЗО и свързани с происхода на коронавируса и новите версии, които чухме за неговото разпространение, ще коментираме малко по-късно в предаването ни. А сега към един сюжет от Разград. Огромно сметище се появи до бившия полигон в Разград. Общината и полицията са последите на хората, отговорни за замърсяването. Но повече вижте в репортажа на Андрей Кючуков и оператора Пламен Андреев. Нерегламентираното сметище се е появило на частен терен в покрайнините на града. Буквално за броени дни в района на бившия автополигон на изхода на Разград за Търговище са изникнали няколко планини. Съставени са обаче от десетки тонове строителни отпадъци, дрехи и гуми. Минаващите в района автомобили бързо се отдалечаваха при вида на камерата на БНТ и въпросите ни останаха без отговор. А вие знаете ли откъде дойдоха тези буклуци? От общината коментираха, че има следи, по които да се стигне до замърсителя. Констатирахме някои фрапиращи факти, които ни навеждат на мисълта, че можем да установим при едно допълнително разследване, кой е всъщност извършителя, който е направил това сметище. Затова и случаят вече е предаден на полицията, а след като извършителят бъде установен, ще бъде принуден да разчисти сметището за своя сметка, като ще му бъде потърсена и административно-наказателна отговорност. Хората в Разград се оплакват, защото често стават свидетели на замърсяване на обществени и частни площи в града. Замърсяваме природата, нали? Уж се грижим за нея. Където трябва, там да трябва да се изхвърля. Не където им падне. Само за миналата година сме извършили над 15 проверки и сме издали предписания и сме почистили тези нерегламентирани сметища. Много често се констатират на момента извършителите и те биват убедени да разчистят преди да се предприемат всякакви допълнителни административни хватки. За да не се стига до глоби, от община Разград призовават хората да изхвърлят отпадъците си само на регламентираните за това места.
Ще продължим с още теми от нашата страна, но отново ми напомням, че ни е важно да чуем и вашето мнение по темата, която и анкетата, която ви задаваме днес на нашата Facebook страница. Отразили се COVID-кризата на доходите ви? Знаете как да гласувате за да и за не. Очакваме и вашите коментари. Светлин Димитров, доходите останаха същите, но цените в магазина се промениха. Давай и пример с парче пица. Има, разбира се, много такива и други примери. 30 души смятат, са гласували с не, 19 с да. Така че ще следим и още от резултатите и малко по-късно в предаването, защото, както вече ви казах, това е една от темите ни, която ще коментираме с икономисти след 8:30, как се появиха и нови милионери в нашата страна в година на пандемия. Сега към Благоевградско. Жители от квартал Струмско в Благоевград сигнализираха на екипа на БНТ, че на една от главните улици в квартала няма поставени никакви ограничители на скоростта в близост до пешеходните пътеки. Само преди година на една от тях беше блъснат човек, който загина. На място, заедно с жители от квартала, които събират и подписка за решаване на този проблем, включваме сега Надежда Цинцерска. Добро утро! Добро утро. Тук улицата наистина е много оживена. Както може да видите, зад мен има и две детски градини, а малко по-надолу има и училище. Екипът ни направи проверка, и на която се установи, че наистина по цялата улица няма поставени гумени ограничители за скоростта. Има поставени табели, които сигнализират за пешеходни пътеки, но някои от тях не работят. Жителите тук казват, че шофьорите се движат с несъобразена скорост и е опасно да се пресича. Някои от жителите вече са сигнализирали общината за този проблем, но за сега решение няма. Ние потърсихме общината за отговор, те ни осигуриха събеседник, но в последния момент той беше възпрепятстван да дойде. Изпратиха ни обаче писмено установище. Преди обаче да кажем какво е то, нека чуем и какви са притесненията на жителите. Какво се случва тук на тази оживена улица? Добро утро на зрителите на БНТ. Намираме се в Благоевградския квартал Струмско. Какви са вашите притеснения? Притесненията си не са, че улицата, която е Яне Сандански, е най-голямата в квартала и най-оживената. В разстояние на може би 500 метра има разположени 3 детски градини и едно училище. Автомобилите, трафика е изключително натоварен, автомобилите се движат с висока скорост и се притесняваме за безопасността на децата си. Защо хората не могат да пресичат безопасно? Ами, първото, което е, нали, скоростта, която е много голяма от самите автомобили. Второто, маркировката, която я поставят всяка година, както виждате, септември месец беше поставена, почти е изядена напълно от атмосферните условия. И третото, което е, лично според мен, този светофар, който го сложиха, мисля, че преди предишните избори, вместо да намали скоростта, след като преминат, нали, на зелено, спрат на червено, преминат на зелено, те усиват скоростта и изобщо не се съобразяват дали има хора на пешеходната пътека или няма. Случвали ли са се и други подобни инциденти тук? Значи, добро утро на всички зрители. Аз всяка сутрин карам детето си на градина. Апелирам също към общината да бъде сложен пешеходен светофар, тъй като пресичаме на страх. Тук има две детски градини, също така по-надолу има и училище. Би трябвало да има пред всяка детска градина легнал полицай. Това, което аз мисля, и затова съм апелирал. Подавал съм и жалба август месец 2020 година. Какво ви отговори общината след това? Имам само входящ номер, нищо друго. Аз подавах за осветлението, осветлението беше оправено наистина, но имаше гутница кучета, които също моето семейство ги беше страх да излизат. С тях нямаше, не се справиха, но също така исках да се сложат и изкуствени неравности по пътищата и това не се случи. Какви мерки, нали, освен на... Искате да се сложат така наречените легнали полицаи, нали така? Ми не, те органите са достатъчно компетентни, за да знаят какво могат да се направи тук. Да се сложат, примерно, нали, такива изкуствени неравности, както е нормално да се каже, нали, по пътя. И не знам какво друго. Може би...
Както разбрахме, жителите са притеснени за живота и здравето на себе си и на децата си. В отговор на въпроса ще бъдат ли поставени гумени неравности на пътя, от общината казаха, че вече има изградени съоръжения, които ограничават скоростта, както и пешеходни табели. Екипът ни обаче ще потърси още веднъж общината, за да ни обяснят какви са тези съоръжения и къде точно се намират. Ще продължим да следим тази тема, Надежда, защото видяхме току-що в включването, реално от как минават оттам автомобилите и наистина близо до и детска градина, това е доста опасно. Сега обаче Павлет отново в студиото с актуална информация за температурите навън. Предупреждаваме ви от сутринта, че зимата се върна с пълна сила и то, що се отнася до температурите именно. Нали, Павлет? Да, точно така, но не само и до температурите. Зимата се завърна и с доста ниски температури и с много силен вятър. И днес в страната отново виждаме в сила предупреждение от първа степен. Жълт код за опасно силни пориви на вятъра. Предупреждението е за пориви и до 90 км в час. А през изминалата нощ можем да кажем, че едно от най-ветровитите места беше Русе, където поривите достигаха дори и леко надвишаваха 100 км в час. Други места с доста силен вятър, Лом, Свищов, там около 72 км в час бяха поривите на вятъра. Хасково също 90 км в час. Така че и днес усещането за студено време ще се допълва именно от този северозападен вятър, с който от снощи в страната започна да нахлува и студен въздух. Виждаме какви са температурите, очакваните минимални температури тази сутрин в страната. Сутринта коментирахме какви бяха към 5 часа. Най-студено беше в столицата, около минус 7 градуса, минус 5 в Враца, Кюстендил. Но пък отново с така по-високи стойности, около 0-та по морския бряг. Но и към този момент там все още превалява сняг. Очакванията са в близките часове до към обяд процеса на снеговалежи и там да спре. И вече от запад облачността над страната започна да се разкъсва и до края на деня ще бъде предимно слънчево. Но отново да подчертаем, студено време. Виждаме, че ще има и места в страната, където дори и дневните температури ще остават под нулата. Голяма разлика с температурите от последните дни. Знаем почти пролетни стойности. Виждахме сега наистина, както ни предупреждавахте, разликата от 20 градуса. Точно надолу. Така можем да кажем 15-20 градуса разлика в комбинация с силен северозападен вятър. Усещане и днес за по-студено време. А нещо друго, което е важно да уточним, че вчера имаше и проблем на магистрала Тракия, свързано и с задръстване заради почистване на самата магистрала. И отново да кажем, ще продължават ли снеговалежите и къде и днес, и в този час? В този час продължава да вали в източните райони от страната по Черноморието, но предстои да обяд и там да спре. Днес до края на деня валежи няма да има. Ще завали обаче утре, отново в събота. Главно в Южна България ще има слаби снеговалежи. В неделя обаче, вече, важно е да знаем времето през почивните дни, особено ако планираме пътуване, в неделя вече сняг на повече места в страната. Отново в южните райони дори е възможно да се образува и тънка снежна покривка. Това трябва да се има предвид, особено при пътуване. Но ако погледнем и първата седмица, следващата седмица, първите дни от следващата седмица, даже още една идея по-студено време, защото ще нахлуе още една порция студен въздух и ще понижи температурите. Така, например, във вторник сутринта, не изключено на места в Западна България, да има температури от порядъка на минус 16, минус 18 градуса. Може би малко февруари ни разглези тази година, да, с такива приятни температури, не само в равнинната част от страната, но видяхме и в планините, включително по най-високите върхове температурите бяха доста високи. Това пък, разбира се, беше и предпоставка за опасност, повишена опасност от лавини, която остава и към момента. Така че винаги трябва да бъдем предпазливи в планината във всеки един сезон, особено зимата. И особено сега. Извън обработените, да, писти, в ски курортите трябва да се внимавам. Да, предполагам, че немалко хора отново ще отидат в планините сега през почивните дни, така че бъдете внимателни. Това са типичните ледени дни, за които говорим от дни наред. Точно така. Леден ден е тогава, когато и дневните температури остават под нулата, така че
ще има и ледени дни в страната, особено в началото на следващата седмица. Но това си е истинско типично февруарско време. Да, синоптиците казват от Аним, че в момента това са, може би, най-низките температури, които имаме до момента зимни. Надяваме се, че и това ще бъде. Все пак трябва да усетим, че е зима и в нашата страна. Да. Видяхме какво се случи през изминалите дни в Западна Европа. Много студено време, но и много обилни снеговалежи. Днес значителни количества сняг се очакват във Франция, но в останалата част от Западна Европа облачността ще се разкъса и ще започне да намалява. Ще има и превлявания, но те ще са по-скоро от дъжд. Отново да предупредим, че независимо, че няма голяма снежна покривка и няма снегове в този час, такива каквито сме свикнали понякога да виждаме, ако ви се налага да тръгнете на път рано сутринта, бъдете внимателни, защото може да има така наречения черен лед по асфалта, който не се вижда, така че оставете си малко по-време, че за пътуване. А Павлето ще ни каже още за времето, веднага след новините в 8. Сега кратко прекъсване за реклама и веднага след това продължаваме с промоциите, които сега ни пуснаха в моловете и заради празника 14 февруари. Търговските центрове отвориха врати отново. Собствениците на пострадалите обекти влизат вече в борба за клиенти, които трябва отново да се върнат по щандовете и да изкупят, разбира се, и останалата зимна колекция. Много логично дойдоха и големите намаления. За това ще говорим в следващите минути и заради подготовката покрай Свети Валентин, когато традиционно и повече се пазарува, знаете. Така, сега с Богомил Николов от Активни потребители ще обсъдим тази тема, важна за всички нас, които сега решават, че е време и за покупки. Здравейте! Добро утро! Да започнем от там. Реални ли са намаленията през тези дни? Какви са вашите наблюдения? Вижте, пазара е шарен. Има и реални, има и нереални намаления. Голямото предизвикателство за потребителя е как да избягва нереалните, как да ги разпознава. И от другата страна пък търговците да спазват правилата, да имат респект от тях, от изискванията. И естествено, това е един дългосрочен проблем, който винаги ще съществува, но целта е да го ограничим до такава степен, че наистина трудно да намираме подобни примери. Сега най-големия проблем за нас като потребители идва от факта, че правилата за намаление изискват, освен да покажете стара и нова цена, за да може да види човека от какво е получено намалението, защото иначе вие всичко може да представите като намалено. Каквото си пожелаете, пишете 90% и готово. Но когато имате стара и нова цена, тогава вече се вижда по-ясно как се получава то. Но има едно изискване, което казва, че цената трябва да е прилагана поне един месец преди да бъде намалена, защото по този начин се ограничава възможността да правите изкуствено увеличение и след това намаление. Да, но сега като бяха затворени големите търговски обекти, как това може да бъде проследено? Еми сега на практика виждате, че не става, защото той като не е работил, да. Как да измериш този срок назад? Нали, той ще стане или с времето на затваряне, или най-малко 3 месеца, или пък 0. Така че ние винаги съветваме потребителите да не гледат в тези големи надписи с проценти, които постоянно са около нас, а просто да гледат самата цена и да се поставят цените между конкурентните стоки и да се водят от чувството си, за усещането си за справедлива цена. Това всеки един човек го носи в себе си на базата на опита, който има. Големия проблем е, че ние винаги се изкушаваме по надписите процент. Първо това което гледаме до някъде. И след това цената. Ако ние се научим да игнорираме тези бомбастични надписи, а мисля, че голяма част от хората вече разбраха, че много пъти, като видите на една витрина намаление до 90%, и вие влизате в магазина, ма се оказва, че има 1-2 чифта обувки, които са намалени, всичко останало е на други цени,
хората свикнаха вече с тези трикове и някакси не се хващат толкова лесно. А повече ли са и проверките в този смисъл? Защото имаше и такива мнения, включително и към нас. Не ни дават сега изобщо мира, тръгнаха да ни проверяват дали имаме големи намаления или не. Ние точно искам да си върнем клиентите, а пък постоянно сме подложени на такива трикове. Ма не, вижте, те... Проверките на контролните органи не пречат на търговците, защото специално за намаленията, знаете ли как ги правят инспекторите? Те влизат като тайни клиенти, сега като потребители. И когато видят нередност, тогава вече се легитимират и съответно извършват официална проверка. Така че не мисля, че проверките могат да попречат по някакъв начин на търговците, а пък и този, който изпълнява правилата, мисля, че няма от какво да се притеснява. Като цяло, повече ли харчим сега, особено когато и, пак казваме, бяха затворени големите търговски обекти, сега отново са отворени, тръгнаха ли отново хората да купуват? Нужно или ненужно? Ама, трудно ми е да кажа, защото не съм търговец. Търговците най-добре виждат по оборотите. Когато намаляват и се увеличават, те го виждат буквално ден за ден. Видя се, в последната година, откакто започна пандемията, една трайна промяна в структурата на разходите на потребителите. Просто защото през този период се пазаруват някои стоки по-малко, а други повече. Например, дрехи и най-вече костюми, официални облекла се купуват много по-малко през последната година, защото хората нямат толкова нужда от тях, няма къде да ги носят. И обратно, фитнес уреди, комуникационна техника, като компютри, лаптопи и така нататък, трайно се увеличиха като продажби, защото хората, живейки в къщи, имат нужда от такива стоки. И оставяйки си в къщи, много по-често прибягваме към онлайн на покупките, особено когато нямаше друга възможност. Абсолютно. Бума е толкова голям, че за първи път видяхме забавени доставки в България около коледните празници. Това е проблем, който нашите западни колеги всяка година коментират около Коледа, че поръчките на потребителите много често се бавят и идват след празниците. И това е голяма драма. А ние не ги разбирахме тогава, чак толкова. Не, ние никога не сме имали такъв проблем в България, просто защото онлайн търговията не беше толкова развита, колкото в тези държави. И сега тази година за първи път имаше сигнали за забавени поръчки. И това е точно защото бума беше много голям, много хора поръчваха и съответно фирмите, най-вече куриерите, не успяха да насмогнат. Господин Колов, ние ще продължим този разговор с вас за онлайн покупките и продажбите, защото той е важен. Но нека да видим един пример, понеже винаги в такива ситуации, за съжаление, се намират хора, и които да манипулират други и стават жертва на измами. Увеличават се, оказва се, онлайн измамите, особено сега по време на COVID-кризата. Измамници използват името и логото на българските пощи, за да източат картите на техните клиенти в интернет. Затова предупреждават от полицията. Една от последните измамени по тази схема е русенка, която се е разделила с 500 евро. Вижте. Малина Петкова и съпруга ти имат успешен бизнес, пазаруват и плащат онлайн, особено по време на пандемията. Последната пратка обаче им излязва солена. Получих SMS от БГ Пощи, в който ме уведомяват, че имам пратка и трябва да си я получа на гишето. Съответно, аз чакам такава пратка. След малко, примерно след половин час, получавам и имейл, в който също от БГ Пощи. БГ Пощи ме канят да си взема пратката, но тя е задържана и трябва да заплатя 2,99. Без да провери, решава да плати сумата, като преди това попълва данните си на посочения имейл. След което получаваме SMS от банката, че са ми изтеглени 500 евро от картата. Проверих в пощата, изпратени от пощата SMS-а и действително е за пратка, реална пратка. През това време обаче SMS-ът е прихванат от хакер. Това е някаква схема според мен, тъй като нещата са свързани. Имейла не е истински, се оказа, но SMS-а е истински. Някой ги следи тези неща и в крайна сметка е разбрал, че аз съм получила SMS. Съответно ми е изпратил имейл, с който да злоупотреби и да ми изтегли голямата сума пари. Потърпевшата подава сигнал в полицията в Русе. От отдел противодействие на икономическата престъпност потвърдиха, че фишинг измамите зачестяват, а по време на COVID-кризата авторите им са станали още по-изобретателни и дръзки. Освен от български пощи, разпращат фалшиви имейли и от името на Енергопро, в които се настоява да се последва линк.
И по този начин гражданина, последвайки линка, без да се замисли, бива въведен в страница, която копира страницата на истинския доставчик на услугата. Видимо изглежда по същия начин, но реално активните полета, в които се подканва гражданина да въведе данните от своята банкова карта, са с цел да бъде извършена съответната измама и да бъде източена картата. Мога да посъветвам гражданите, трябва да бъдат бдителни, когато някъде се изисква въвеждането на този CV код, кода за сигурност на картата. А от Български пощи предупреждават, че имейли, които не са от домейна на дружеството, не трябва да се приемат за достоверни. Много често, винаги всъщност, казваме хората да бъдат внимателни. В този случай какво значи да бъдеш внимателен, като всичко изглежда толкова реално? И най-важното в случая е хората да знаят, че когато има плащане с карта, то може да се успори там в определен срок. Това означава, че трябва да се обърнем към банката и съответния оператор на картата. Банката трансферира това оспорване. Защото, вижте, банковите карти са нещо, с което много лесно може да се злоупотреби. Данните могат да бъдат лесно откраднати. Обаче проблема е след това. Когато искаш да получиш някакви пари, те винаги са проследими. И тези системи наистина покриват целия свят и се отнасят много сериозно към всяко едно оспорване, което идва от потребител. Тоест има тук вариант също за има тази вариант, ръчинка, която трябва да има бърза реакция. Това е първото. Второто, винаги при нещо подобно трябва да поискаме банката да ни подмени картата, защото е ясно, че нашите данни са изтекли и подобни плащания могат да последват в дните след това. И те обикновено стават от някаква друга точка на света. Така да. Че много е важно, щом като имаме някаква информация, че данните ни са откраднати на картата, веднага да поискаме от банката да я смени. И още минутка за потребителските ни права в онлайн пространството. Що се отнася до една практика, особено в социалните мрежи, хора да предлагат неща за продажба, но отличен на профил. Когато си купим нещо подобно, имаме ли същите права да върнем стоката, например? Абсолютно не. Хората трябва да знаят, че потребителските права важат само при сделки между търговец от едната страна и потребител от другата страна. Потребител, това е физическо лице, което купува стоки за себе си, а не за упражняване на някакъв занаят. А търговеца може да бъде юридическо лице, може да бъде и физическо, ако го прави това по занятие, ако го прави системно и постоянно. Малките обяви в 99% от случаите не са от търговци. Те са от хора, които спорадично продават някакви стоки. Нали, всеки от нас е продавал нещо, от което няма нужда. Може да е ползвано, може и да не е. И си носиш рисковете, когато купуваш нещо такова. Трябва да се знае, че нямаме тази специална защита. Освен това, много модерно стана през социалните мрежи да се предлагат различни продукти и стоки. И там най-често информацията, която получаваме, може да бъде невярна за самата стока. Описанието може да бъде преувеличено, може да бъде абсолютно неадекватно, невярно. Но и точно това се случва, защото хората виждат нещо, което е много атрактивно. Обикновено това е сиренцето в капана. Или е много евтино, или звучи много бомбастично. Например, както сега в COVID-кризата, усилва имунитета, лекува, предпазва от вируси и така нататък. Но винаги да. С много голяма категоричност. Добре. И добре, ама твоя доктор не знае, че има такива чудодейни вълшебни храни. Просто трябва да бъдем наистина лекарици. Много внимателни, да познаваме правата си, защото особено в тази ситуация можем да бъдем лесно уязвими. Нека така да завършим този разговор. Благодаря ви много. Благодаря. Следва сега един обаче е свързан с политиката, така че останете с нас. Петък в денят започва. Как продължава имунизацията срещу COVID-19 и какви са особеностите на ваксините? Отговорите от доктор Радосвета Филипова и доцент Любомира Николаева Гломб. Как в условия на криза у нас богатите станаха повече? Анализ с икономистите Кузман Илиев и Агоп Каспарян. Наживо от Аврен по зрителски сигнал. Може ли върху стар път да се постави баластра и нов асфалт? Защо технологията притесни хората в района?
готови ли са от АБВ за предстоящите парламентарни избори. Гост е лидерът на партията Румен Петков. Продължава регистрацията на партиите и коалициите за предстоящите парламентарни избори. Именно за това ще говорим в следващите минути с председателя на АБВ Румен Петков. Здравейте! Здравейте на вас и на нашите зрители. Вие днес ще се регистрирате, да, доколкото знаем. Сами, защо? Ами, по много причини. Едната е, че имаме сериозни отлики с някои от политическите партии. Нетърпимостта към корупцията, към този брутализъм в управлението, не спестяването на истината за уродливите действия на прокуратурата, мълчанието на някои от останалите в последните месеци на тая тема и усещането за самодостатъчност от БСП. Ние сме заявили достатъчно още миналата година, октомври месец, че сме готови на партньорство, на конструирането на един сериозен, солиден субект в леоцентристското пространство, който да внушава у избирателите усещане за средносрочна перспектива, да им покажем алтернатива, която е трайна и която заслужава внимание, уважение, подкрепа. За съжаление, разговор не се получи, но това пък ни дава възможността. На какво го давате, че не желая такъв разговор сега, преди избори? Бих искал да разсъждавам на тази тема. В тяхно отсъствие най-малкото не е прилично. Не, ако погледнем назад във времето, понеже имаше едни обвинения, че когато създадохте АБВ, вие руите и разпръсквате социалистите и ляво мислещите хора, по някакъв начин ги разделяте, не ги обединявате. Сега тръгвате да ги обединявате отново. Като остана страна, че аз и президента Първанов, доктор Желев, бяхме изключени от БСП и до ден днешен без да знаем защо. Другото са, как да кажа, спекулации, защото ние ясно сме заявили нашето отношение към енергетиката. И то се разминаваше генерално с разбирането на тогавашното ръководство на БСП, изграждането на АЕЦ Белене, реализацията на пряка доставка за Европа на руски газ, което го прави и по-евтин и по-гарантиран. Сега минаваме през трета страна, плащаме излишни такси, загубихме огромна част от пазара си, турския пазар. И това е в резултат на това, че не се вслушаха в това, което не искахме. Онзи ден за пръв път, впрочем, министър Петков, ако не греши във вашето студио, да, призна колко милиони губим годишно от това, че загубихме турския пазар. Ние за това ще поговорим, господин Петков, но нека първо да изчерпаме политическите, по-политическите теми, така да ги кажа. Споменахте БСП, но защо не се разбрахте, например, с Майя Манолова? Защо не се включихте в тази коалиция? Изправи се, мутривън. Аз много не обичам да ме лъжат. Значи, когато един човек се изправя и казва, аз няма да правя политически проект преди една година и половина, и няколко месеца по-късно прави откровенно политически проект, и това не впечатлява никого, е малко странно. Но според мен е по-лесно обяснимото е как се мълчи на темата решението на Софийска градска прокуратура да спре разследването срещу шкафчето с 1 милион евра на Бойко Борисов. Дума няма на тая тема. По ред други неща, как, нали, излизаме, пък бягаме от протеста, защото някой ни управлява ръчно и ни е казал, сега излезте, сега се махнете. Вие бяхте заедно на протеста, тези партии. Ние и до сега сме на протеста. И искам да подчертая дебело една разлика. Ние винаги сме били против яхането на протеста, защото този протест беше протеста на гражданите и е протеста на гражданите. Опита той да бъде да бъде яхнат политически е грозноват. А за съжаление това стана. Бяхте заедно на протеста и Майя Манолова и отровното трио. Вие това не ви ли обедини по някакъв начин? Трио, солисти, това е друг въпрос и аз не искам да го коментирам. Нямате ли допирни точки? Водихте ли изобщо разговори с тях? Ние сме водили неколкократни разговори, но аз казвам всъщност и неща, които ни различават генерално в очите на хората. Ние не лъжим. Ние се изправим пред хората с лицата си, готови сме на дебат за всяко едно действие в политическия живот. И в личностен план, и като политическа партия АБВ. Докато тези мълчания, тези смишквания, скривания ерозират доверието у хората. Казвате, изправяте се пред хората в лично качество. Защо обаче не ви виждаме нито вас, нито господин Калфи, например, водача на листите? Аз съм казал още миналата година, че аз няма да водя листа по много причини. Едната е, че трябва да има мярка. Аз съм бил кмет, министър, депутат. Хората искат генерална радикална промяна. И ние това добре го разбираме. Ние кандидатираме млади енергични хора, които са
бих казал, изключителни специалисти в сферите си. Лидера на листата ни в Стара Загора, доктор Стоименов, доктор по културология Заячка в София, адвокат Христо Колев в София. Няма ли да е странно, ако влезете в парламента, лидера на партията да не е там? Ами аз мисля, че има неща, които са обясними от гледна точка на почтеността. Ако един лидер на партия вижда съществуването на собствената си партия, за да е в парламента, това е малко грозновато. И за съжаление това го виждаме и сега. Тоест на вас парламента не ви липсва по никакъв начин? Да не кажа, че на моменти на самия себе си се гордея от отсъствието си в последните два парламента. И ако се върнете назад и направите равносметка за себе си, повече грешките ли са? Във всички случаи има грешки. Във всички случаи има грешки и когато човек е натоварен с такава богата биография, а от мен по-рано в политиката са само Андрей Райчев и Росен Карадимов, би трябвало да разбере, че мярката предполага да кажеш това са тези млади и енергични хора. Аз бих добавил Желю Папазов. А да нямаме вашата сянка, включително и на вашите грешки, ако така подхождаме. Ами аз заради това искам да не съм в парламента, за да не хвърлям сянка върху тях, да не съм в листите, защото няма как да няма укори към мене. Аз съм част от този преход. Аз говоря за хора, които излъчват енергия. Това момче Желю Папазов, за което казах, то завърши миналата година в Лондон. Един от 10-те най-престижни университети избра да се прибере в България. Но друго име е в публичното пространство. Това на доцент Мангъров така повече се разшумя около него. Защо го поканихте? Ами защото е последователен и коректен човек. Защото в тези месеци, 11, той е абсолютно последователен в логиката и в анализа си, докато, например, на това гологлавото пингвинче, един път излиза и казва COVID, това е никакво заболяване. Международната експертиза показва, че грип тип B е много по-опасен. И след това, понеже на големи артист му трябва голяма сцена, като го люснаха всяка сутрин да тероризира нацията във всички възможни телевизии, обясни, че това е най-страшното нещо. Между другото, прокуратурата... само да вметна нещо, това е ваше мнение. Разбира се, аз го уважавам, за това сме ви поканили тук, но все пак, когато говорим за един уважаван лекар, не, моля ви, в лично качество на водещ, да не даваме обидни квалификации, които биха били обидни за него. А когато раздават обидни квалификации по адрес на други хора, ще бъдем ли по същия начин енергично противопоставящи? Не, кой съм аз, че да се отправя към мен такива неща? Да, но когато говорите за последователността в действията на доцент Мангъров, може и тук нещо да се поспори, нали? Знаете, и той казваше, няма COVID, няма страшно и така нататък, но пък оглави COVID отделение. Той никога не е казал, че няма COVID. Не е толкова опасен, хайде така ако да го перефразирам. Ами вижте, ако погледнем, за 19-та година от рак България са умрели 18 000 души. От сърдечно-съдови заболявания 70 000 души. А 20-та година от COVID, говоря на Националния статистически институт, не за Мангъров и група около него, а за 2020 година от COVID с COVID, не от COVID. Значи ние трябва да престанем с това грозно и дълбоко невярно внушение. С COVID са починали 7600 души. Да, статистиката и числата са различни. Аз искам да добавя нещо. Миналата година са починали 18 000 души, пак по данни на статистиката, повече сравнение с по-миналата. Само 7600 от тях с COVID. За останалите, които мряха по стъпалата на болниците, които си мряха вкъщи, защото тези безбъдници от нощ внушаваха страх, внушаваха ужас. И видяхме здравната система в какво състояние е, господин Борисов Петков. Е регулировчика на смъртта в България, това трябва да ни е ясно. Тези други, близо 10 000 души, умряха от сърдечно-съдови заболявания, от бъбрици и от други неща, защото ги наплашиха, защото имаше разпоредба, че в болници трябва да се гарантира толкова легла за COVID. Мой близък приятел в Сливен не го взеха в болницата с тежък сърдечен проблем, та в Стара Загора, защото няма COVID. И в Стара Загора отказаха укрит, та в ТУБ диспансера. Да, много примери такива може да разкажем. Това е вашата теза. COVID другата има. Може би, COVID наистина, че има. Видяхме и в COVID какво състояние има. Здравната ни система. Не реформирана от години в години, в които вижте, и ви управлявахте. Ама вижте, да, така е. Само, че никой не пожела да види плана, който подготви професор Гайдарски 2006 година. Днеска. Вижте, не знам да си даваме сметка в словете на къв хаос и лъжа се развива всичкото това. Аз нося тук отговор от Министерството на здравеопазването, в който Министерството на здравеопазването казва, че не създава и съхранява информация от Националния оперативен щаб. Тоест, Националния оперативен щаб не е предложил нищо на правителството на базата на правителствени аргументи. Всеки ден има пусти оперативки. Как? Оперативката не е предложение. Оперативката е някакъв инструмент за координация. Нямат няма документ. Второ,
пред няколко дни обявихме, че минаваме в трета фаза на вакцинацията. Първата фаза, това е по плана на Националния вакцинационен щаб, са предвидени за вакциниране 243 000 души. Вакцинирани са само 17 000. Да, за това ще говорим след малко и с представител на Националния оперативен щаб за темповете на вакциниране. Но за да я приключим с темата, доцент Мангаров, ако вие смятате по този начин, как тогава се обяснявате позицията на президента Георги Първанов, който не е много съгласен? Вероятно имат различия и е нормално в едно демократично общество, една демократична организация да има различия и всеки със своите аргументи да отстоява позицията си. И аз се гордея, че ние в АБВ го правим. Кой предложи Мангаров тогава, така да попитам? Много хора, нашите структури са го номинирали. Бургас, Варна, София в две от организациите. Той ще води листа в 23-ти район. Аз самия считам, че голямото политическо предизвикателство пред АБВ е да върнем нормалността. Нормалността в атмосферата, в отношенията между хората, нормалността в поведението ни, но и нормалността в живота ни. Това, ако влезете в парламента и то в някаква коалиция управленска, тогава се правят политики. Имате ли въобще такива нагласи и възможности, като гледате и социологическите процеси? Ако е логиката една партия да може да прави политики само когато е в управленски формат. За тази промяна, за която говорите, има предвид. Защо се напъвах на 89-та година? Ами, вижте, промени могат да се правят, защото аз мисля, че обществото е достатъчно озряло, че повече така не може. И промени могат да се правят без да си непременно в управляваща конфигурация. Вие виждате ли се изобщо в бъдещото Народно събрание? Ще влезете ли според вас? Аз много се надявам, не искам да говоря с високопарни думи, че хората ще разберат същностната отлика между АБВ и останалите. Повтарям, една от тези отлики е това, че казваме нещата, които са, не лъжим, не прикриваме нищо от поведението си. Що се отнася до Белене, какво ще е различното, което ще чуем от вас? Сега ние отказахме ли се от този проект, стана ли ясно? Поне за вас, стана ли ясно? Не, и в случая има престъпление от страна на правителството, не изпълнение на решение на Народното събрание, което не е отменено. И това момченце с каскета не е мърдана никъде. Тоест, какво трябва да бъде бъдещето според вас? Белене не се ли реализира? Ние сме генерално вън от зелената сделка. Ние оставаме енергийно зависими, на където ни тикат последните 6-7 години, защото вече ние не сме държавата, която регулира доставката на газ, а ние сме държавата, която е зависима от доставката на газ от Турция. Ние не сме държавата, която може да изнася в големи количества енергия, защото Козлодуй е с два отиващи си реактора, но ние не градим Белене. Нали, разбирате, че тая щуротия, ще вземем едното корито и ще го преместим от Белене в Козлодуй, мога мине през главата само на човек, чиято връзка с енергетиката и като влезе вечер вкъщи да се светне лампата, да не падне и се троши главата. Няма ли икономическа логика в това нещо готово? Просто да бъде... Никаква икономическа логика. То няма политическа логика. Има политически слугинаж. Аз не разбирам как се говори, че ще започнем да внасяме друго ядрено гориво за нов блок, без да е коментирано с този, който може да оперира с блока. Това са неща, които са потресаващи. И съжалявам, че това не е въпрос на дискусия. Всъщност едно от нещата, които няма да се получи както трябва в тази кампания, че няма физическо време за политически дебат. Ние се разправяме с COVID, без COVID, с температура, без температура, с маска, без маска, ще отваряме и ще затваряме. Но за политика не се говори. Ние даваме ли си сметка? Ние сме единствените, които имаме сектор на аграрна политика. Аз ще дам един пример. За 10 години ние сме свили производството на месо до 160 000 тона, при положение, че са нужни 400 000 тона за нормалното изхранване на населението. И това не безпокои никой в Народното събрание. Надявам се, че все пак ги безпокои. Ще видим. А в следващите месеци особено политическо говорене ще има предизборно такова. Благодаря ви много за този разговор. Новините в 8. Веднага след това говорим още за COVID-19. Здравейте отново, уважаеми зрители. Продължаваме с още сюжети от нашата страна и с един зрителски сигнал, който сега ще ви покажем. Това е път в община Аврен, който се ремонтира и който придоби изключително популярности в социалните мрежи. Хора, които живеят там и минават по този път, сигнализираха, че са изключително притеснени, че върху стария асфалт всъщност се поставя баластър и върху нея се полага новия асфалт. Ето
по този начин, както виждате, се прави и ремонта. Та, повече за технологията, има ли в действителност отклонения от нея, има ли за какво изобщо да се притеснявате хората, ще разберем сега от Мариана Малева. Добро утро! Добро утро! Нека да започна първо с това, че около мен е истинска зимна приказка. С изключение на вятъра, разбира се, минус 6 градуса е в момента тук, но заради вятъра точно се усеща като минус 12. Намираме се на територията на община Аврен, малко след селата Бенковски и Здравец. Точно на около 20-25 км от Варна. Хората години наред тук се оплакваха от лошото състояние на пътя между отделните населени места. Е, ремонтът вече е факт. Дали обаче се спазва технологията? Сега ще разберем от инженер Румен Илиев, директор на областно пътно управление Варна. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Мерси. Намираме се на така наречения рециклиран участък. Да ни обясните повече за технологията и хората имат ли право да се опасяват, че нещо не е както трябва? Няма място за опасение. Трябва да са спокойни хората. Строително-монтажните работи се извършват по проект, който е утвърден. Проверява се ежедневно, така че няма място за притеснение. Говорим за участък в община Аврен, където пътят е строен преди повече от 60 години. Той има свои особености. Не е бил предвиден за толкова високотонажни автомобили да се движат по него. Точно за това е избран и този метод на студено рециклиране, защото той е най-ефикасен от икономична гледна точка и от това, че се увеличава носимоспособността на пътя. Конкретно за този участък, какво виждаме? Готов ли е вече за полагане на асфалт? Какво точно е извършено тук? Той е готов. Вече трябва да се полагат двата пласта асфалтова настилка. Представлява рециклиране на участъка, като се попълват, за да се достигнат нивата на пътя, се слага свеж материал от чакъл, който в последствие се размества със специална машина, фрезова се включително и пласта отдолу, който е на стария асфалт. Това нещо се смесва, изравнява се, валира се и се уплътнява се с валяци и се разтила свързващо вещество цимент, след което се извършва рециклирането. 20 кг се слага цимент на квадратен метър и след това се извършва рециклирането до това ниво, след което се полагат двата пласта асфалтобетон. Това, че се полага върху стария асфалт, проблем ли е? Или цимент зимата, или се изчакват подходящи условия? Тя го разбърка на 25 до 30 см и захваща и долния пласт, който е на стария асфалт. На стария асфалт. И всичко това нещо се разбърква. И след това се валира със свежия материал, който се полага отгоре. Той е за достигане нивата. Това е, според вас, е най-подходящата технология? Разбира се. Технология, която е използвана вече толкова години и е доказала своята ефективност. Времето, ниските температури, в момента виждаме доста интензивно времето, по някакъв начин оказва ли влияние? В момента виждаме, че няма машини. Кога, при какви условия бихте продължили работата? Машините до вчера, до 16 часа работиха тук на обекта и се прибраха, защото при минус 6 градуса е безсмислено да се работи. Има участъци, където хората, също които живеят в района, подадаха сигнал, че пътя до техните населени места не е обхванат. Поетапно ли ще се работи? Докъде стига вашата работа в момента? Някакви срокове има ли? Срока е до септември месец тази година за завършването на този път, който е част от републиканската пътна мрежа. А за общинските пътища не мога да знам какви са предвижданията на община Аврен. Все пак голяма пътна мрежа е тук. Може би трябва постепенно да се случи това. И ще продължим да следим наистина какво става тук. Кой осъществява контрол е също един важен въпрос. И дали по време на преасфалтирането някой осъществява контрол или се изчаква да приключи изцяло, за да се направи вече оценка? Контролът е ежедневен. Тук има постоянно двама от нашите технически ръководители. Аз съм издал и заповед, съгласно която 5 човека отговарят за проверките
и контрола върху строителството на този път. Така че контролът е ежедневен. Проби се взимат ежедневно, ядки от всеки един завършен участък. Разбирам, нека хората наистина да са спокойни, да не се притесняват. Технологията изцяло се спазва. На финал искам да завършим с малко нова информация за пътната обстановка тук в Североизточна България. Разбираме, от снощи следите ситуацията. Вятърът все още продължава да е доста силен. Какво се случва по пътищата? Хората могат ли спокойно да се придвижват с автомобилите си до работа? Спокойно, всички пътища са отворени, опесъчени, насякъде участъци, които евентуално могат да се обледят, са превантивно обработени и непрекъснато се обработват. Но абсолютно всички пътища на област Варна са разчистени и спокойно могат да пътуват хората. Разбира се, при зимни условия. При зимни условия. Много ви благодарим за тази информация тук в последния момент. Това, което можем единствено да добавим, е шофирайте все пак внимателно, тъй като времето доста бързо се променя. Благодаря ти, Мариана. И не само заради зимата. Шофирайте внимателно, защото не са и малко местата, които вече се правят ремонти. Знаете, такъв и в София, в многовръстното. Така че изпращайте ни, разбира се, и продължавайте да ни сигнализирате за подобни нередности или неща, които ви притесняват. Виждате, че нашите репортери проверяват всички тези сигнали и надявам се получавате коректните отговори. За COVID-19 обаче отново сега ще говорим. Овладяна ли е кризата или се задава нова? За това в следващите минути анализът ще е на доктор Радосвета Филипова, която е секретар на Националния оперативен щаб. Добро утро! Добро. Здравейте! И доцент Любомира Николаева Глом, ръководител на отдел вирусология в Националния център по заразни и паразитни болести. Здравейте! Началото на третата вълна. Това ли наблюдаваме в момента? И това, което наблюдаваме ние в нашия център по заразни и паразитни болести, е, че имаме увеличение на заболеваемостта. Ние получаваме проби от болници и процента на позитивните пробички лекичко се вдига. Така че може би има някакво повишаване, но дали има трета вълна или не, това е резултат на изследвания, статистически анализ, епидемиологичен анализ. Така че аз само като вирусолог трудно мога да кажа, но наблюдаваме увеличение на броя на случаите. И като вирусолог ви питам, всъщност сега това увеличение с какъв щам и с каква мутация на вируса е? Между другото, отварям тази скоба. Как е правилно да кажем? Вариант. Нов вариант, но щам, да. Мутация, много се... Не, щамове. Щам е SARS-CoV-2. Другия щам в същия род е SARS-CoV. Така, това е общо добре. Да. Това разбрахме, за да направим това удължение, защото наистина задавайки въпроси да сме достатъчно коректни. Варианти. Да, от новите варианти наблюдават ли се вече в нашата страна? Да, доказаха се. Британският вариант, тази мутация линия B117, нали няма значение тези цифрички за широката публика, той получил известност британски вариант. Да, той се наблюдава. Продължаваме да търсим сред пробите, така че в Националния център кипи буквално денонощна работа, защото самото изследване с продължителност 17-18 часа на едно пускане на машината и търсим не само британския вариант. Също сме заложени така, че да можем да намерим и южноафриканския, и бразилския. Има ли ги още обаче? Все още не. Добре. И надяваме се да не. Надяваме се. Доктор Филипова, целият този разговор върви паралелно и с пристигането на ваксините. Колко до момента са дошли вече в нашата страна и колко очакваме? Очакваме и днеска голяма пратка, но нека само да допълня нещо, което си позволя да допълня доцент Глом. Колкото до трета вълна или четвърта вълна, нека да бъдем сигурни, че такива вълни ще има. Значи не може да се очаква дори с вакциниране на една голяма част от населението в Европа, проблемът в света да изчезне или поне да спре нас да ни засяга. Това е абсурдно да го мислим и нека не мислим в тази посока, а да мислим позитивно, че дори да дойде трета вълна, ние знаем как сме се справили с първата и втората, учели сме грешките и можем да се справим и с третата. И сезонът е такъв, че има нещо друго, което все още не мога да го наръка проблем, но хората се отпускат. Хората, чувайки за вакцинацията, се отпускат, защото знаят, че това е първопричината да се глобално да се изчисти този вирус като наш проблем от земята. Но това всъщност не е така.
Светът познава и други глобални имунизационни кампании, които са успяли да елиминират причинител на много тежка болест, вариолата. Да, но ние живеем в сегашното време и нека се съобразяваме с особеностите на сегашното време. И то да се случва вакцинирането в нужните темпове. Срещате тези критики? Срещаме тези критики и ще продължаваме да ги срещаме. И всъщност това ни държи така и под напрежение, мога да кажа, което е нормално. Но другата особеност, която аз лично продължавам да подчертавам, е това, че във всеки един район, във всяка една област и вътре в самият район, имунизацията протича на различни етапи и съответно между районите, между областите както са, също на различни етапи, защото те не могат да се сравняват. Погледнете това... София, така че винаги ще има данни, които, как да кажа, на пръв поглед си противоречат, но за тях стои нещо друго. Това ми дава повод веднага да попитам и да задам въпроса на господин Коста Иванов. Бихте ли попитали щаба, кога ще бъдат вакцинирани повечето желаещи учители в Ямбол? Уж са втора група, от седмици нищо. Да, това, ето, нека казват да попитат хората от регионалната здравна инспекция в Ямбол. Защото наистина идват регулярни доставки. Вече става така, че идват и по два пъти в седмица. Те се разпределят. Сега, когато са... Логично е да ги разпределяме на цялата страна, но някой път е по-нормално заради съхраняване на количеството ваксина в съответните хладилни условия, то да бъде разпределено в началото на седмицата доставката на половината страна, в другата, в края на другата половина. Аз съм сигурна, че в Ямбол имат ваксина и това е просто някаква организационна трудност. Защото в София в момента текат няколко фази едновременно. Позволявам си да го кажа, защото те от една страна не могат да бъдат пример за цялата държава, но пък от друга страна успяват много успешно да се справят и то с многото кабинети, които имат. И заради изборите това тепърва също ще се утежни като ситуация. Да, заради изборите това, което утежнява ситуацията е, че е хубаво тези, които ще участват, да бъдат имунизирани с две дози, все пак за да има пълен ефект имунизацията, да има и някакъв интервал след втората доза. Но това, което знаем от лицата, които се занимават служебно от ЦИК и от другите секции с проблема, е, че хората просто не искат да участват, защото се страхуват. И именно затова щабът реши да им предложи такава имунизация с идеята, че те ще бъдат максимално защитени, имунизирани и предпазвайки се, това няма да и се случи. И по-рано трябва да знаем кои ще се въпласи, това искам само да кажа, че това не е такъв голям брой хора по страната. Те са разпръснати, те са много като брой, но всъщност са разпръснати из цялата страна. И това в никакъв случай не би трябвало да затрудни нито една област. Доцент Гломб, само още един въпрос от нашия зрител. Продължаваме и с вас, защото ни е важно да говорим и за самия COVID-19, но тъй като хората пък имат и въпроси организационни. Ваня Илиева ви пита, не е ли напълно излишно да се изисква PCR-тест на българи, пристигащи в България, за да гласуват, които живеят в чужбина и имат вече сложна антиковид ваксина? Аз искам да кажа, първо от моя гледна точка епидемиологична, след това ще оставя експерта, вирусолог, да вземе отношение. Включително идвайки насам, четох статия от много така най-високо ниво научно списание, научна литература. Все още няма данни, на които ние да се осланяме, за да кажем, че преболедувалите хора или вакциниралите хора не могат да бъдат могат да бъдат и носители, т.е. няма категорични данни, че не са носители на вируса и че могат да заразяват. Така че при всички случаи всички мерки остават същите. Естествено, имунизирана с две дози, преди време. Тоест, извъзваксините предпазват от себе си, но трябва да влязат на този етап, да, PCR-тест, нищо друго няма да се промени. Нека това не мислят хората, че ще остане. Това е възможно. Вируса е в точно така, и не знам откъде дойдоха, се въртят изобщо тези буквално легенди, че вакцинираният човек не може да бъде заразен. Напротив, той се заразява, но не развива заболяване. Имунната му система не позволява вируса, който за много кратко време е в него, да навлезе в системно в организма. Така че всеки вакциниран човек може да бъде за кратък период от време носител на вируса. И това се отнася за всяка една ваксина. Да. Моля ви да коментирате една информация, която е малко по-рано в нашето предаване, за която става дума. Именно едно от предположението, откъде е тръгнал COVID-19, да в Ухан, знаете, беше и Весезел и прочие. Сега една от тезите, които се прокара, че е възможно да е бил внесен с замразена храна.
Първо, колко време може вируса така да издържи? Второ, може ли да се заразяваш по този начин, да се прехвали вирус по този начин? На първия въпрос, да, вирусите принципно се съхраняват, когато ние искаме да съхраним за лабораторни цели, който и да е вирус при нас, той се държи в минусови условия, най-добре в течен азот и така нататък. Така че те са, вирусите запазват жизнеността си в замръзено състояние. А, второ, да бъде пренесен чрез замръзена храна, това означава, че там, къде, откъдето е пренесен, е трябвало да има епидемия, достатъчно големи размери на тази епидемия, така че да може да бъде заразена тази храна по някакъв начин. Такова нещо не видяхме. За съжаление, ние чухме в началото на декември, че в Китай се наблюдава клъстър, нали, огнище на една пневмония, за която не се знаеше кой е причинителя, след това се откри. И някак си за мен е специално, докато не излязат абсолютни научни доказателства, че е пренесена чрез храна. За мен това не е вероятно, защото просто никъде другаде по света не се чу за такъв клъстър огнище на атипични, на необичайни пневмонии. Но категорично поне стана ли ясно, че е нормално възникнал, как да кажа, този вирус, а не лабораторно? Смятате ли, че поне това е ясно? Аз мисля, че последно, съвсем скоро, и вие го отразихте, Световна здравна организация, след като направи проверка на място, именно това потвърди. Все пак, тук вече смея да кажа, че се намесват и някои политически, така, от, политическо отношение към въпроса. Това продължава да е проблем за науката. Все още не е със сигурност доказано откъде точно произлиза, не че произлиза оттам, от Ухан, от пазара, и явно е преминал вариант на вируса, който е успял да се вгнезди, да го нарека, в човека и да почне да предизвиква такова тежко заболяване. Това за сега е така. Когато излезат нови научни данни, тогава можем да разсъждаваме нататък. Сега колко е просто... много се промени, много ли се промени вируса от онзи в Ухан преди една година? Тогава как да кажа, по-опасен ли става? Той се променя с точно скоростта, с която си се променя. Той не е някакъв безкрайно нов вирус за нас, вирусолозите. Това е просто един щам от семейство коронавируси. Така че той си се променя с познатата скорост, 30 нуклеотида годишно. И точно толкова нуклеотидни замени се случиха за генерирането на новите варианти. Значи той се подчинява на биологичните закони. Тогава, доцент Гломб, защо една година не можем да се справим с този вирус? Може ли аз да започна отговор на този въпрос? Да. Съжалявам, но не мога да се стърпя. Много ни е кратка паметта, бих казала директно. Нека да си спомним или поне да прегледаме каква е била ситуацията, защото има възможност да направим това. Имало е медии, всякакви тогава, в 50-те години на миналия век. Тогава хората, а преди това също, още по-зле, хората са умирали от грип и от всички варианти на грипните вируси, които са върували по целия свят. В един момент никой не е знаел, после е ясно, че това е грип. След това са намерени някакви начини човек да бъде предпазван, след това да бъде спасяван. Първична профилактика, има ваксина. За това е необходимо време. Ние искаме всичко да се случва сега и на момента. Медицината е доста по-напреднала, нали така? Медицината е доста по-напреднала и именно за това сега имаме ваксини и то не е една. Това е моят отговор. Така е, просто... Какво направи тази пандемия? Де-факто тя усили страшно много научния капацитет. И смея да кажа с гордост, че Националният център по заразни и паразитния генератор също участва в този международен научен обмен на данни за коронавируса. Това никога не е било досега. Отделно ролята на медиите, те правят много бързо достъпна информацията. Това също общото повишаване на научното образование на хората. Така че просто на нас ни се струва, че проблема е безкрайно голям. Но това нито е първия, нито пък ще бъде последния проблем на човечеството. Да, за първи път цялото човечество, като че ли беше, засегнат, не само засегнат, ами направо натиснат бутона пауза. Ние спряхме в един момент. Това ние също се е случило. Беше затварило преди това. Също се е случило. 50-те години, по същия начин, децата са учили дистанционно, но с помощта на радио в Америка, когато са били полиомиелитните епидемии. Така че тогава възможните технологии са били радио, сега са интернет. За ваксините са най-многото въпроси към вас двете, разбира се. Сега, последно, имаше едно разминаване. Колко са поръчаните допълнителни дози?
Не знам вече какво се има предвид под допълнителни дози, но на нашия сайт има актуална информация към момента. Беше съобщено поръчените... за 3 милиона дози от Pfizer-BioNTech, ако не ме лъжа паметта. Над 3 милиона са. Има съвсем актуална информация на сайта ни. Много лесно може да бъде открита. В момента имаме поръчани над 18 милиона дози. Общо 18 милиона дози от всички ваксини, за които сме сключили споразумение. Към момента 3 имат разрешение под условия за употреба. Знаете ги, кои са вече. Имаме доставки на нашата страна от тези трите. Смея да кажа, че има европейски държави, които нямат такива доставки от трите ваксини. Така че нека да не търсим, нали, естествено е да сме максималисти, но нека да гледаме реално. Но кое е вярното? България си поръчва нужните количества или Брюксел ги разпределя? Брюксел е определил една квота за всички държави, която е по един много, така бих казала, прецизен и сложен модел, изработен от Европейския център за контрол над заболяванията. Още в самото начало, преди държавите да са решили дали да сключат това споразумение или не. След което ясно е, че каквото и да бъде произведено, от която и да е ваксина, която първа, втора, трета или пета получи разрешение за употреба, макар и под условие, квотата ще бъде тази. След това всяка държава решава какво количество да поръча. Има възможност да поръча и в последствие, така както се случи с Pfizer. Знаете за AstraZeneca, най-вероятно ще има и такива въпроси. Ще изчакате. Може ли всяка страна допълнително сама да се договаря, да си получава някаква ваксина? Примерът с Унгария ви давам. Може. Това европейското законодателство го разрешава. Всъщност не го разрешава, а това е право на националното законодателство. Има такава възможност. Тогава тази държава, всъщност аз сега не смея да твърдя дали това е за добро или за лошо за Унгария, но тя има възможност да си купи чрез националното си законодателство друга ваксина. Така че преди известно време ваши колеги ме питаха може ли България да купи. Да, аз не бях уверена. Може ли да купи? Може да купи. На този етап лично аз, пък и колегите, с които контактувам, не виждаме нужда да купуваме още дози, тъй като става не, дума за... други ваксини, които все още, например, руската такава. Например, руската ваксина, аз лично, нека доцент Глоб да ме допълни или да ме опровергае, нямам информация за нея да е с нещо по-различна или по-добра към момента, говорим, защото всичко е, цялата информация е към момента, от тези, които имаме. Доцент Глоб, така, точно че... за руската ваксина дори се заговори, че може да се комбинира с AstraZeneca. Изобщо комбинация между ваксини възможна. Това зависи от руските производители, производителите на AstraZeneca да влязат в своите контакти и да осъществят съответните клинични проучвания. Да. Но в България със сигурност се, да няма да бъде внесена ваксина, която не е минала буквално драконовските изисквания на европейските и националните изисквания за регистриране на лечебен продукт. А тези изисквания за по отношение на ваксините са наистина драконовски, защото са продукт, който е предназначен за употреба при здрави хора. Не, защото, например, аз за това казах и Унгария, все пак е страна от Европейския съюз. Тяхно национално решение. Все пак казвам, значи към момента първо нямаме нужда, второ дори да имаме нужда. Защо трябва, нали, защо наблягаме точно на тази ваксина? Има две китайски ваксини, които са в употреба. Да, няма какво да кажа за тях, защото информацията, която е налична, е публично достъпна. Тоест, с нищо като данни за ефикасност, ефективност и всичко останало, не превъзхождат това, което има. Просто всеки се снабдява с възможността в началото, към която може да си купи ваксина на приемливи цени. Така, тъй като че... имаше някакво забавене в и производството, и доставките, и затова ви питах и за комбинацията на ваксините. Да. Сега възможно ли е да си сложиш първа доза не. На Pfizer, втора доза на AstraZeneca или обратно? Категорично отговарям, че за първите три ваксини, които в момента са употреба в Европейския съюз по споразумението за общо закупуване, това не е възможно съгласно кратките характеристики на продуктите. Това е документът, което е библията за всеки медицински лекарствен продукт, не медицински, извинявам се. И там категорично се казва и за трите ваксини, че това не е възможно. Всъщност тази взаимозаменяемост е известна на медицинските лица, особено тези, които прилагат детски ваксини. Част от тях към един причинител на различни производители са взаимно заменяеми, но не всички и това принципно не е правило. Доцент Глоб, хората, които са изкарали безсимптомно коронавируса, имат ли достатъчно антитела? Трябва ли да бъдат първо тествани и след това ваксинирани?
За тестирането, аз също не веднъж съм го казвала, че е излишно това вглеждане непрекъснато в титъра на антителата ни срещу SARS-CoV-2. Защо не се вглеждаме така в титъра на антителата ни срещу останалите ваксинопредотвратими заболявания? За хората, които са го изкарали по-леко, да, науката към момента казва, че титърът на антителата с времето пада, но не се знае кой е минимума, протективният минимум. Така че при положение, че не се знае, все още опасността, вируса е много по-опасен от ваксината и по-добре да заложим на по-безопасното нещо да се вакцинираме. Аз ще се възползвам от това, че сте тук, както започнах и нашия разговор, има един популярен израз, объркани в превода, та малко вече се объркваме и в понятията. Възможно ли е въобще да се твърди, че безсимптомно изкараните нямат антитела, но пък имат клетъчен имунитет? Изобщо, каква е приликата, разликата между тези две неща? Това ние имаме една година само, в която можем да натрупаме данни, да ги анализираме и така. Така е, наистина безсимптомните изграждат по-слаб с методите, по които можем да го измерим, Б-клетъчен имунитет. Обаче Т-клетъчен имунитет като по-трудно, по-трудоемко, времеемко, по-специализирано изследване, не е така екстензивно изучен, така че не се знае. Но самия факт, че средица хора карат заболяването безсимптомно, средица хора го карат, по-голямата част го карат много леко, означава, че някакъв подлежащ кръстосан имунитет може би съществува, но това е все още обект на научни изследвания. Защо казвам кръстосан имунитет? Защото освен SARS-CoV-2, в нашата популация циркулират още 4 тъй наречени сезонни коронавируси. И те си циркулират в този сезон, специално в този не, 2021 година зимата, но в предишните години са циркулирали. Повечето деца, които са били в детски колективи, детски градини, училища и така нататък, вероятно са преболедували. Сегашните деца, а ние, нали, нашите поколения. Да. И организма има някаква бегла идея за тази среща с подобен вирус. И може би това е в причината много хора да го карат в относително лек вариант. Тогава кое е по-важно? Да имаш антитела или този клетъчен имунитет, за който говориш? Нещата в човешкия организъм са свързани. Те не са две отделни колони. Те са колони, които носят един мост. Така че не може без едната и другата. Хайде да вкараме и другото понятие. Колективният имунитет. Кога? Колективният имунитет, ще започна с това, че наистина организмът на човека е нещо уникално и така както събирането на много уникалности не може да направи една още по-голяма уникалност, много е трудно да се каже, именно защото в момента популацията е много разнородна и ще става все по-разнородна. Значи някои са прекарали симптомно, някои безсимптомно, някои тежко, някои леко. Някои са имунизирани, без значение дали преди това са прекарали или без значение дали те са прекарали безсимптомно, но не знаят точно. Има много варианти към момента, така че човек да каже категорично, сега ние сме се спряли като цяло медицинската общност на 1% 70%, просто за да е по-ясно и разбираемо за популацията. А има ли вариант да не се преболедува изобщо? Човек просто да не мине да, през COVID-19. Той всъщност може би го преболедува без въобще да се разбере, защото когато нямате симптоми, няма за какво връщам да търсите. Връщам ви отново на ваксините. Да. Йорданка Йовкова пита, личният лекар не записва за ваксиране, нищо не било ясно. Да. Това пак зависи в коя област става дума. Най-много такива оплаквания бяха доскоро от София. Сега нещата се промениха. Просто всички тези въпроси, които касаят конкретно населено място, нека да се обръщат към регионалната здравна инспекция там, защото те могат да кажат кога личните лекари ще започнат и да още един въпрос от госпожа Йовкова. При вакцинирането няма възможност за избор на ваксина. Хората на 65 години се притесняват от ваксината на AstraZeneca, но не могат да избират. Да. Сега това с избора на ваксина, аз твърдя, че това не би трябвало да бъде казвано и буквално втълпявано на хората от гледна точка на това, че аз ще отида при лекара личния или този, който ме наблюдава и съм с хронично заболяване и ще кажа, аз искам еди коя си ваксина, въз основата на какво? Това е медицинска преценка. А добре, лекарите ли имат възможност? Лекарите имат възможност да преценяват. Точно да преценяват, но в момента има ли избор? В момента има избор и този избор пак касае кратките характеристики на продуктите. Там са описани всички показания, противопоказания, нещата, за които няма данни, защото за част от нещата към момента наистина няма данни. Давам бременността. Давам за пример бременността. Започват да излизат нови данни, но докато те не излезат в цялост като проучвания, не влезат в съответната кратка характеристика,
Няма как да ги, да ги коментираме. Избора, защото някои хора избора... предпочитат на Pfizer, но сега няма. Има на AstraZeneca. Защо предпочитат на Pfizer? Защо? Ето това е и моето питане. Защо човек, който е със съвсем друга професия, в която може да е на най-високото ниво, как той ще предпочете съответна ваксина? Просто защото тя беше първата и за нея се говори най-много. Защо не искат AstraZeneca? Защото стана дума за това, че в определени държави тя не била желана за възрастни хора. Има ли притеснения за тази ваксина? Изобщо за ваксините, да. За... говоря за възрасти, говоря за хронично болни. Аз лично нямам притеснения от ваксините. За мен единственият показател, по който трябва да се гледа една ваксина, е нейната ефикасност. Тоест, ефикасност и живот и здраве, да видим каква е ефективността и в ограничаване на епидемичния процес. Така че това е важното. Какъв е механизма на действие? Дали е РНК, дали е векторна, дали е вирусоподобни частици, дали е протеинна. Въпросът е да има ефект. Ами може би точно за това и хората предпочитат другата, защото за AstraZeneca се говореше за колко 60-70% ефективност, да, а за Pfizer 90%. Да, има е. Разлика. Да, така е, има разлика. Но това е, пак казвам, това, което четем в кратката характеристика, ние се основаваме на това. Има разлика и тя всеки момент може би ще бъде променена, така както се случи с дозите, които могат да се извличат от една ампула на първата ваксина, тази на Pfizer. Значи, първо беше ясно и в кратката характеристика пише, че една ампула, извинявам се, един флакон съдържа 5 дози, след това това беше променено. Значи, когато излезат нови оценки на научните публикации, на научните данни, естествено, че това ще бъде променено. Разликата, де-факто, нека да не се вглеждаме в тези цифри. Едната има 95% ефикасност, другата 70%. Тези цифри имат значение за овладяване на епидемичният процес в цялата популация. Тоест, това, че дадена ваксина ще пропусне няколко хора повече на брой да изкарат леко заболяването, това изнижава малко ефикасността. Но за самия пациент тя е благотворна, защото го предпазва най-вече от заболяване. Или, ако се случи в малките проценти, в които не го е предпазило от заболяването, това заболяване ще протече безсимптомно или леко. Има значение тази цифричка за популацията като цяло. Казано, нека, нали, дори да пресроча времето, държа да го кажа. Казано на друг език, нека да не се вторачваме в това колко лошо може да стане, че чашата е полупразна, чашата е полупълна. Ние имаме възможност да се защитим. Дори и с 60% ефикасност, това ни дава възможност, ако въобще заболеем, ако сме от останалите проценти, ако въобще заболеем, да прекараме леко. Докато неимунизирането и изчакването във всеки един момент ни дава 100% възможност. Надявам се, че поне този въпрос вече достатъчно ясен. Финала нека да бъде за това обаче, каквото притеснение имат най-малко родители в момента, основателно или не, за тестването на учениците, исках да ви попитам. Все още вируса щади ли детския организъм? И вие за това този масов скрининг в момента ли сте? Да, вирусът наистина щади детският организъм. Детският организъм има по-малко рецептори. Става въпрос за организмите на до 9-10 годишните деца. Така че те наистина и каквото излезе до сега, истински научни проучвания за ролята на децата в епидемичния процес, се оказва, че децата до 9 годишна възраст, почти казуистика е те да са източника на инфекцията в училището. Винаги децата са се заразили от родител или от големите. Тогава защо се посочеше като огнище училището? Затворихме училището. Не знам защо това е в световен мащаб прави. Просто поради липсата на доказателства, които в момента се натрупват. И малките деца, виждате, те са пуснати. А над 10 годишните, те са участници в епидемичния процес. Всъщност, самите учители, нека да кажа защо се мисли за огнище. Самите учители са в големия процент от проучванията, които продължават да излизат, тези, които така грубо казано заразяват. И това е абсолютно нормално, защото те няма как да бъдат отделени. Те контактуват с техните семейства, контактуват с най-различни хора, контактуват и помежду си. Така и че не навсякъде, само в училище. Не само в училище, да, но дори в училище се обособяват едни гнезда, които естествено е, че когато децата не боледуват, източника трябва да дойде от друго място. Нека това да не е като обвинение. Именно затова сега се правят тези тестове и на учителите. Да, до сега малко говорихме, както се казва на изуст, така предполагахме. Сега, ако направим това изследване, най-накрая ще видим дали така стоят нещата, но много малко са за желащите до момента и учители, и родители за децата. Нещата са динамични. Че бърз тест, а бързите тестове са ефективни и достоверни, когато е клинично проявен случай. А при безсимптомни, по-скоро ще даде фалшиво отрицателни. Но все пак се хваща нещо, така че...
Много въпроси останаха. За съжаление, не можем да изчерпаме всичко в тези 20 минути на нашия разговор. Затова се надявам отново да го продължим и то скоро в нашия ефир. Благодаря ви много. А сега ще се говорим за икономика и милионери, така че останете с нас. Отново към нашата анкета на сайта ни. Отразили се COVID, кризата на доходите ви? Гласувахте с да и не. Нека да видим до момента как е гласуването. 49 от вас смятат, че да, отразила се на доходите. 28 смятате, че по никакъв начин COVID-кризата не се е отразила. Да погледнем и малко към коментарите, защото те също не са никак малко и са доста разновидни. Румен Душев казва да, отразила се. Георги Махлиев, смятам, че на всеки се отразил по един или друг начин. Светлин Димитров пише, доходите останаха същите, но цените в магазина се промениха. Христо Попов дава един пример с собствения си салон за булчински абитуренски рокли. Свързани сме с заведенията, вече почти година не работим, нямаме доходи, а само разходи. Как се живее така, пише той. Да, наистина, знаете и за тези тържества, които бяха и отложени. Марио Паташев, доходите останаха същите, за съжаление. Атанас Атанасов, да, всеки ден има увеличение на едни или други стоки, откакто дойде този вирус. На друго мнение Божедар Илиев, който не смята, че има промяна. Използваме и този въпрос като изходна точка към следващия ни разговор. Стана вече известна едни данни на Българската народна банка, които ще коментираме и в следващите минути. Повече милионери са се появили у нас през миналата година. Особено интересни са данните, с които излезе БНБ. Ето ги и тях. Да погледнем с влог над 1 милион лева. За последните 3 месеца на 2020 година се оказват повече от 150 души. 151 са с влог над 1 милион лева. Общият размер на депозитите е над 529 милиона лева. А с депозит до 1000 лева се оказват около 420 хиляди души. Това, между другото, наистина и мацовият случай на така наречената средна класа, онези, които все пак могат да заделят нещо в тази ситуация. И още, що се отнася до фирмите и техните депозити, броят за септември 2020 година се увеличил с 0,6%. Данните за декември 2020 – 587 000 броя депозити на фирми. Общия размер на депозитите – септември – покачване с 2,6%. Декември 2020 – близо 30 милиарда лева в парично изражение. И още една графика ви предлагаме, за да може да коментираме и след малко как се случат тези неща, що се отнася до фирмите, но този път към кредитите. Броят кредити септември 2020 година по-малко 2,7%, за декември 2020, когато говорим за общ брой, 140 000 броя, изразено в вече пари, това са 36 милиарда лева. А общия размер на кредитите през септември 2020 година се е покачил с 2,4%. Да погледнем вече към гражданите, обаче и домакинствата, защото всеки от нас може да се направи собствените изводи, но депозитите на гражданите през септември 2020 година процентно отношение се е увеличило 0,7%. Декември това означава над 9 милиона броя депозити. 9 хиляди, извинявам се. Не, 9 милиона, точно така. Общия размер на депозитите през септември 2020 година се е покачил с 5%, което означава в декември 2020 година в лева над 61 милиарда лева. Да видим и кредитите за същите тези периоди. Броят кредити през септември 2020 година се наблюдава спад с 1,6%.
или 2,773 милиарда броя кредити. Общият размер за същия период, септември 2020 година, ръст с 1,4%, или ако обърнем това в левове, става въпрос за декември или края на годината 2020, над 25 милиарда лева. Много числа, много статистика. Сега нека да ги коментираме всички тези неща, защото заглавията, които вчера произведоха немалко медии, бяха как доста милионери, то в една кризисна година са се появили. Как се случва това? С икономистите Кузман Илиев и Агоп Каспарян ще коментираме. Здравейте! Добро утро! Добро утро! И сега това добра новина ли е с повечето милионери в края на годината? Едно уточнение, това не са чисто нови милионери. Това е много важно да се каже. Това, че като депозит имаме увеличаване на броя на депозитите над милион лева, по-скоро е симптом на нещо, което се случва. Това са хора с много ресурс, хора, които имат тези пари и преди са имали, които са участвали на финансовите пазари най-вероятно и са инвестирали в други инвестиционни инструменти, защото трябва да кажем, реалната икономика, ако страда, в момента финансовите пазари бумтят. Там е някакъв феноменален разгул. В един момент обаче явно несигурността е толкова голяма, че тези хора казват, ние не считаме, че трябва вече да участваме тук. Партито е към своя край и преместват своите пари на депозит, въпреки че той дори не е застрахован в такава голяма сума, дори има отрицателна лихва, тъй като инфлацията е над лихвата по депозита, който те получават. Следователно, те дори леко губят главницата, само че предпочитат да се изтеглят в банковата система, дори някакси това изтегляне е все едно под матрака, само че в една финансова институция, която е по-сигурна. И това временно ли е? И какво се изчаква? Това е временно, според мен. Логично да е временно, тъй като броят на милионерите никак не е малък. Другото, което може да се направи като извод е, че в тази корона криза някои от милионерите са си ограничили луксозните покупки и скъпите екскурзии. Това може също да е един признак. Също това може да показва все пак някакъв признак, че има някаква стабилност и доверие в банковия сектор, което е добре за момента, но мисля, че нещо друго е малко по-притеснително. Милионерите те винаги ще ги има, но се вижда, че се отваря една огромна пропаст. И едно голямо неравенство между най-бедните, тези, които са депозитите до 1000 лева и тези, които са най-големите депозити, именно тези, които са над милион. Както виждаме, по статистиката, която вие в момента сте предоставили, всъщност депозити до 1000 лева, по-скоро това е намаляването с 423 000 броя депозити за последните 12 месеца е намаляла икономиката. Веднага тук ще добавя, някой може да каже, да, но те са прелели в следващата перо, което е от 1000 до 5000 лева и от 5000 до 40 000 лева. Прекрасно, кое е така, нали? Но не е така. Не е така, тъй като изчисленията на банк, които са дадени, именно там се вижда, че тези 423 000 депозита са за около 28 милиона лева. Само, че депозитите, които са от 1000 до 40 000 лева, са за 1,7 милиарда лева и са някъде около, аз мисля, че си го записах някъде, около 48 000 броя. И какъв е извода тогава? Изводът е, че именно тези, които имат най-малки депозити, те ги теглят, те ги харчат именно за това, за да могат да преодоляват тази COVID-криза. Тоест, те не инвестират в по-големи депозити. Разбира се, това е моята трактовка, има някои други трактовки, но според мен пропаста между богати и бедни отново много се засилва. И къде е средната класа тогава? Средната класа я има. Средната класа има и тя увеличава своите депозити. Това са тези депозити между 5000 лева и 200 000 лева. Само, че ги увеличава, защото, пак казвам, няма къде да ги инвестира. Това са бели пари за черни дни. Тук това, което господин Каспарян казва, е ключовото и е много притеснително. Тези депозити до 1000 лева всъщност формират 60% от броя на депозитите в цялата система. Това, че като сума всички депозити растат, заради това, че има милионери и хора, които имат голям ресурс, но означава, че всъщност една голяма част от индивидуалните депозити от домакинствата, които са имали много скромни суми до 1000 лева, принудени от безизходицата, харчат последни спестявания и де-факто не просто неравенствата се увеличават, тези хора са застрашени от де-факто от бедност, от много тежка ситуация. Всъщност, това е ключовото. Да, забелязваме увеличаване и на депозитите в голямата си част между 5000 и 200 000 лева и до 500, нещо като средна класа, но това натрупване на пари в системата, в банковата система, е един процес по-скоро на дезинвестиране. Тези хора
наистина в момента просто са толкова оплашени от това, което предстои от това, че те не знаят дали ще имат доход, дали ще може в последствие предприемачите да инвестират и да ги наемат на работа и прочие, че предпочитат този кеш да го задържат и да чакат да видят какво ще се случи. Тоест, той не влиза по никакъв начин в икономиката в момента. Много по-трудно. Имайте предвид, че за да влезе, това означава, че това, от една страна има един хубав ефект. И това е, че банковата система става по-ликвидна. Има добър кеш, това намалява малко рентабилността на банковата система, но пък в същото време, с оглед и на капитализирането на печалбата от банковата система, тя става по-стабилна като цяло. Но, но проводника към реалния бизнес е счупен. Вие направихте оговорката, и тя е важна в началото на разговора, че това не са нови милионери. Но все пак даде ли възможност кризата и на кой лично и като бизнес да спечели повече? Или просто пък тези хора нямаше къде толкова да си харчат парите? Бяха ограничени от към пътувания включително, въпреки че някои си позволиха и луксозника. Отговарям и давам топката на господин Касперян. Да. За мен, да, ако за ни това е една безизходица и де-факто нарушаване на конституционните им права, защото не могат да изкарват доход и да изхранват семейството си, застрашена тяхната част на собственост и тяхната неприкосновеност, за други това е мана небесна. Фармацевтични компании, търговски вериги, големи, които не са затворени, някои медицински услуги. Имайте предвид, че това е такава ситуация, в която те печелят неимоверно и биха направили, имат целият рационален и икономически стимул да удължават колкото се може повече. Кризата като възможност, така ли, господин Каспарян? За някой да, за други е невъзможност. За други невъзможности. Това го виждаме на фона на именно тази статистика за депозитите. Виждаме го и с броя на безработните, които се увеличават колкото и да не ни се искат, тъй като в момента статистиката е за около 160-180 хиляди безработни, но да не забравяме, че там има обезверени тези, които не търсят работа. Те са около 60-80 хиляди. Има други, които в момента са във време на нетрудоспособност поради факта, че са затворени бизнесите. Тоест имаме си точно около 400-500 хиляди, които, разбира се, си търсят работа или не могат да си намерят. Да, за други се оказва възможност. Тук добрата новина от към милионерите е, че все пак има някакъв разсъдък в това къде да се инвестират парите. Друг е въпрос сега, че... Къде трябва да се инвестират парите сега? Това е важен това въпрос. Това е лично отговорно на всеки един от тези хора, но тук наистина притеснителното е това с малките депозити. Отделно имаме, според мен се вижда и леко увеличаване на цените в България, поради ред причини, поради това, че има голямо търсене на български стоки, именно поради факта, че вносът от други държави леко се ограничи, къде от корона кризата, къде от несигурността. Но все пак се вижда една наистина разтваряне на едно неравенство между богати и бедни. Именно онзи ден излезна статистика на Европейската комисия, която ни дава страхотно 2,6% растеж на брутния вътрешен продукт за 2021. Но проблемът е, че за Европейския съюз е около 3,5-4%, което отново ще разтвори още една огромна ножица в това неравенство. И именно трябва да се вземат икономически мерки, които да бъдат именно за намаляване на това неравенство. Това, което казахте, беше и част от коментарите, може би ги чухте на нашите зрители, че доходите и да са се променили или да не са се променили, цените обаче със сигурност са и са се качили някои стоки. Като това ли разтваря още повече ножицата? Да, факторите, които разтварят ножицата в глобален аспект, тъй като тези хора с тези милиони, те инвестират на международните пазари. Основният фактор за увеличаване на ножицата и за това, че едни стават по-богати, а други по-бедни, е това, което се нарича парична политика на централните банки. Заливаш финансовите пазари с трилиони, акциите хвъркват като цена, някой става много богат без да прави нищо. Друг в същото време се озовава като последваща инфлация, влизаща в икономиката, с намаляващ реален доход. Това е основната причина. Друга причина в момента е, разбира се, и преразпределението от страна на правителството, което все повече с мерките навсякъде, включително и у нас, все повече става основен играч в икономическата сфера. Бизнесите чакат само на правителството, тъй като де-факто до голяма степен... И до кога така ще продължава и до кога може по този начин да се чака на правителството? Ами, две са вариантите. Два са вариантите. Един е да чакаме на правителството, то да задлъжнява, за трябва да подкрепя едни зомби структури, едни умиращи структури в бизнеса. Другия вариант е правителствата насякъде да се дръпнат, да остават възможност на бизнеса да поеме глътка въздух и да продължи да работи. Защото масово с това, което се очаква за трета вълна и локдаун, всъщност означава, че
не можем да произвеждаме, не можем да предлагаме. Всички помощи са мерки за търсенето. Ето ви ни пари, потребявайте. Кой ще произведе това, което трябва да се потребява? Какъв е сценария според вас тогава в следващите месеци? Сценарият никой не знае, за жалост, тъй като виждаме, че общо взето в Европа се играе в момента. Отваряме, затваряме, отваряме, затваряме. Със сигурност ще има увеличаване на данъците, със сигурност трябва да има държавна политика относно това по някакъв начин, именно да се затвори тази ножица в това неравенство. Малко ще трябва да политизирам тук. Примерно предложенията, които са на госпожа Нинова относно това, че трябва да има прогресивно подоходно облагане, т.е. именно това нещо, богатите, казвам на физическите лица да плащат повече, може би трябва вече да се помисли много добре по този въпрос, защото... Голяма грешка, ако можем да направим нещо като диспут, защото де-факто това ще убие стимулите именно на тези, които са най-производителни, така най-отдадени в това, което правят, ще наруши стимулите, ще изгони най-продуктивните, като в същото време намали общото богатство и направи така, че големия проблем, бедността, да не бъде излекувана, да се изравним в мизерията. Добре, благодаря ви. Ние няма как да изчерпаме и този разговор. То очевидно, пък мненията могат да са от едната крайност в другата, така че се радвам отново да се видим тук. За да продължим, надявам се оптимистично. Още милионери да има, няма лошо в страната. Да няма бедни само. И да няма бедни, да, и да бъдем спестовни, но така може да продължим. Сега към 100% будни Мария и Стефан, които са душевно богати. Здравейте. О, не само, мила моя. Не само, не какво само, ни очаква. 100% будни днес. Ще започнем с най-важното за профилактиката на белите дробове. Има ли, кои са най-ефективните предпазни маски? Трябва ли да носим предпазна маска след като вече сме вакцинирани? На тези въпроси ще ни отговори доктор София Ангелова. Една варненска върхушка ще ни върхлети днес. Не е леден вятър, но нещо доста по-приятно. Неуморната Дара. Тя е готова да покори световните музикални върхове с новия си хит. Ще издадем последно още нещо много интересно, за което ще говорим в предаването. Разсекретените доклади на футуролозите, които всеки американски президент получават. Как ние се домогнахме до това, ще разберете в 100% будни. И още безкрайно много интересни неща. Останете с нас. Благодаря ви. Със сигурност останете пред малкия екран. Новините в 9 с Юлия Наева. Ще се видим отново в понеделник, точно в 6. Хубави почивни дни.